Христос възкръсна! Едно време до възкресение, възнесение се поздравявахме така. Господи, слава да бъде името Ти! Отче святи и праведни, погледи милостиво на това малко събрание. Амин. Събрани сме в името и достоинството на Твой единороден и възлюбен Син, който е нашия Господ и Спасител Исус Христос. Помилвай ни, благослови ни, прости греховете ни. Молим Те сега за сестра Виолета, утеши я, Господи. Ние сме безболезни утешители. Понякога стават внезапни неща, които сриват хората. Молим Те, Боже. Не знаеме причината. Едно знаеме, че нищо не става без Твоята воля. Едно врабченце, малко врабченце не пада без знанието на нашия небесен Отец. Така и нения си не случайно си отишъл от този свят. Но ние Те молиме, Господи, за милост, за защита, за подкрепа на сестра Виолета и нейния син, да бъдеш милостив и снисходителен към греховете му, защото няма човек живял на тая земя, никак да не е съгрешил, освен Тебе, Исусе, а Ти дойде, за да спасяваш. И ние Те молиме, бъди милостив, приеми го вселената на праведните, прости греховете му, ако има наследствена обремененост, покрия с Твоята кръв. Моля Те да намери благоволение пред Теб и да чуе думите Ти. Дойди, верни рабе, на малко си бил верен, над много ще Те поставя. Влез в радостта на Господаря си. Господи, нека това да не бъде смърт, а успяване. Смърт, а победа. Да бъде победа и Той да бъде в Небесното Царство. Ето тя е пожелала да се молим за възкресение. Нямам такова откровение. Много хора искат да се молим за възкресение. Господи, ние вярваме на думите Ти, Ти казваш, Отец възкресява мъртви и Сина възкресява, но когато си иска. И затова ние знаем, че когато искаш да възкресиш, Ти ще ни предупредиш. Слава да бъде на името Ти. Молим Те, Господи, за ония, които са утеснени, измъчвани. Молим Те за тия, Господи, които загиват по фронтовете. Съжаляваме за загиналите руснаци. В тая река много хора са се издавили. Ние Те молим и за тия украинци, които загиват. И едните и другите са Твои творения и Ти скърбиш и за едните и за другите. Молим Те, спри това безумие. Вразуми ги, Господи, да не се избиват, но да си помагат като брати и сестри. Молим Те, Господи, изобличи греха в Украина. Изобличи греха в Москва. Слава да бъде на името Ти. Изобличи греха, но не ги наказвай. Господи, смили се над нас. Милост, Господи, за София. Милост за България. Милост за Израел. Милост за Йерусалим. Милост за Украина. Милост за Киев. Милост за Русия. Милост за Москва. Милост, Господи, за Европа. Милост за всички Твои люди. Благословени с нас остани. Амин. Като се молеше за починалия, идваше благодат. Я се очуди как става това. Вярваме, че си е при Бога. Сега, казвам ви това, защото като бех на село, се помолих точно така, както сега се помолих. И казах, милост за България, милост за София, милост за Йерусалим, милост за Израел. Но когато казах милост, не, милост за Русия, и когато исках да кажа милост за Москва, вместо милост за Москва, казах милост за София. И не мога да кажа Москва. И продължавам. Искам да кажа Москва, остата ми изговарят София. Милост за Украина. Милост за Украина. Искам да кажа
Мило за Киев, устата ми изговарат мило за Кишинев. Аз знам Киев. Милост искам да кажа Киев, нема за Киев. За Москва и Киев нема да има милост. Те да ме чуят, ако могат. Те са братя да седнат, да се разберат като братя, да не се избиват. Но не мога, разберете, на село съм, искам да кажа Москва и не мога. Не мога, вързат ви с устат. И вместо Москва казвам София. Значи в София ще има мир. Амин. Вместо Киев, Кишинев. Искам да кажа Киев и не мога да го кажа. Но сега пробах да видя дали мога, тук го казах. Тук го казах, нали, милост. Защото Господ знае какво правят Москва и какво правят в Киев. Те са братя да седнат да се... Верно е, нали, министъра на външните работи на Украина каза, да, ние сме братя, ние сме Каин и Авел. Това сме руснаците и украинците. Каин и Авел. Защо трябва да бъде така? Бъдете си, братя, но Каин и Авел. За това момче починалото виждам един малък пътнически самолет на летище. Но не работи двигатели. Ние не ме представя какво става след като издъхне човек. И плаче ми и пищи ме. Ама той може да си и при Бога. И да е в мир и спокойствие. И да е в мир и спокойствие. Затова нормално е. Ето, ние знаме, Исус се разплака при Лазар. Нали, при мъртвия Лазар, която беше. Нормално е как може майката да не плаче за детето си. Но трябва да има вяра и упование. Нали, понеже говориме за... Говорихме миналия път за вярата на Паскал и вярата на британската бабичка, че нейната вяра е двойно повече от тая на научените хора. Научих на село, че сина на една там християнка, православна християнка от църквата, седи на пенката и ми казаха на баба Найда, внезапно почина сина й. И аз минавам от там, моите съболезнования, Бог да го прости, а тя ме погледна и каза, Пешо, Той е Бог, каквото иска това прави. Господ даде, Господ взе. Да бъде името Господне благословено. Амин. Тая женица може би е с трето отделение, четвърто отделение. Но вижте каква вяра има. Той е какво да направя аз. Господ даде, Господ взе. Той е Бог. Каквото реши, това прави. Това прави. Моята баба ги е погребавала, първо е погребала един син, след това една дъщеря, след това още една дъщеря. След това, заедно с майка ми, запалва тия отдолу грабители, са грабили, беха конфискували на дедо ми там долни етаж и го направи хоремак. Крали, запалили са там алкохола, за да не им падат. Така ми казаха следователите. Вика, ние знаем кой е виновен, но нема доказателства и не можем нищо да направим. И в този пожар баба ми и майка ми са на втори етаж. И майка ми се задушава от дима, баба остава да живее. И на гроба се моли и баба и вика, не беше ли редно аз да си отида, а не дъщеря ми? Ама Господ знае. Дали е редно? Кое е редно? Господи, защо трябва аз да си погребавам децата? Защо? Не знаеме, Господ знае. Господ знае. Така и сега, не знаеме защо. Аз знам, че много хора, и тая малката бойка ми беше сърдита, че като почина майка й, не съм отишъл да се моля за възкресение. Аз работех в ТСО монтажи и карах работници и с един зил работилница карах работници. Карам работници, златна паленка, карам ги във Враца, в Мездра, карам върба. Не мога, аз отивам народ. Не, ще дойдеш да се молиш за майка ми. Ама немам откровение и да дойда да се моля, не мога да се моля. На едно момче там
жена му катастрофираха, нали, си спомняте на Болина и Вада, дойдоха и катастрофира, т.е. с мотор са били и жена му отзад пада, удра си главата, умира. Викам, извадиха ли хипофизът от главата? Извадиха. Ми тя са извадили мозъка. Какво ще правим сега да се молим за възкресение? Ама ела, Бог може и да направи и мозък, може всичко. Ама вие искате работи, дето нека да стане. Може и да стане възкресение? Може. Може, но аз вярвам, че Господ ще даде знак, ще даде увереност. Нещо ще даде, ще каже, за да стане това нещо. И сънувах сън, че един ангел идва при мен и казва, отиваш в еди кое си село, там една жена е починала, влизаш, разпъждаш там, молиш се и тая жена ще бъде възкресена. През нощта сънувах този сън. И се събудих и почнах да се моля. Господи, няма да стане, не мога да го направя. Моля ти се, не мога да го направя. Няма, ще стане някаква бъркотия там, в селото, църквата, ще се подигават с християните. Вярата, вярата, къде ми е вярата? Обаче реших да отида на другия ден. Отидах, да намерих тази сестра и тя каза, абе, нещо странно стана тая нощ. Аз като че ли умирах тая нощ. Дойдеха, вика, едни ангели, поведоха ме и вика, тръгвай. И аз тръгнах. И ходих, ходих и стигнах, вика, до кръстопътя там, и да излеземе на магистралата с тия хора. И изведнъж един грамаден ангел стои си мечта, вика, върнете обратно. И ме върнах обратно и аз се събудих. Щело ли е да стане? Да. Щело е да стане. Ама има нещо, има откровение. Има... Тогава аз току-що бех повярвал. Аз не вярвах и в... че някой човек може да бъде изцерен. Ба, три пъти ми говори Господ, полагай ръце за изцерене на болни. Аз не мога аз да полагам. Има си свещеници, има си пастири, има си служители. Това е моя работа ли? Аз да полагам ръце за изцерене на болни. Помириши си ръцете, мириш ръцете, мириш на аромат. Кой ми е помазал ръцете? Абе, казвам ти, моли си за болни. И тогава на село отидах на село, и моята леля имаше болни кокошки, пилци, някаква чума по кокошките. Аз вземах едно пиле. Господи, ако наистина съмнявам се, не искам да занимавам с тия болни. Аз не съм доктор да се занимавам с болните. Но ако това е от тебе, е това пиле, всички пилци може да измрат и кокошки на леля ми, това пиле да остане живо. Това пиле остана живо. Всички други измрех. И тогава, като казах на леля ми, тая, що не се моли за всички пилци, вика ми само за едно пиле. Само за едно пиле. И това пиле порасна голема бяла кокошка, живя може би 10 години. Но ето трябва да имаме някакво ръководство. Не така, давай се да тръгваме, защото на времето, аз съм ги слушал, са тръгнали така 50-ните и София да възкресяват и са станали за смех. И хората са им се смяли, че нищо не се получава. Викали са, крещели се, ставай, ама той не иска да стане. А сигурно сте слушали и за възкресението, което Петър Дънов се опитал да възкреси Йоан. И викал на Йоан, ставай, ставай. И те стоят и вика, аз влезнах във връзка с Йоан и му казвам, ане бе, ставай, хората искат възкресение. Той казал, не, не, тук ми е по-добре, не искам да възкреса. И така не е възкръснал. Но явно Дънов хитрува. Ние можем, не е грях да се помолим. Господи, ако искаш, върни го от смърт в живот. Върни го. Можеш да го възкресиш. Не е грешка. Но не е необходимо сега ние да отидем от тук, да идем на гробищата и там. Също на Павел, който Павел и Теодора, майка им, която почина, аз я сънувах, че тя е облечена, нейната дреха е брилянтно бяла дреха. Но тя беше пример на кротък човек. Усмихва се, говори бавно, тихичко, нежно, говореше свят човек.
И когато почина Теодора, вика да дойш на гробища там да се моли за изцарението на майка ми. Вика, майка ти е в небето с нежно бяла дреха. С нежно бяла дреха, тя е в небето. Едва ли Господ ще я възкреси? Не, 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 ти трябва да дойш да се... И понеже не отидах да се моля, не мога да хода по гробища да се моля за възкресение на хората. Не би е дадено такова служение. Ако има такова нещо, Господ ще ми каже, отивай, иди. Господи, да отида ли? Иди. И след това ми се разсърди. Разсърди ти не иска да се моли за възкресение на майка ми, за възкресение на дъщеря ми и така нататък. Ние се молим от тук за изцелението на една сестра от Сан Франциско, парализирана, не може да ходи. Помолихме си и жената стана. Бог е тук, Бог е и там. Бог е тук, Бог е и в гробищата. Ако тук се помолиме и е Божията воля, той ще стане. Там ще стане, не е нужда да ходим и там. Разбрахте ли ми? Сега ще пееме, преди това обаче исках, после да не се занимаваме, да ви прочита нещо и за мирния договор. Говориме да се направи промяна. Нека да я направя на промяна. Мирен договор на грешника с небето. Казахме да бъде мирен договор на грешника с небесното царство. Да. Вие сега считате ли, ама нека, а то е съедно. Мислите ли, че небесното царство, Божието царство и небето е едно и също нещо? Едното е царство, другото е небе. Да, точно. Така. А между небесното царство и Божието царство има ли разлика? Да, не. Няма. Няма разлика. Няма разлика. Има разлика. Маса хора са на мнение, че няма разлика. Искам тук преди да... Има разлика Божието царство и небесното царство. В небесното царство няма да влезне нищо нечисто. А в Божието царство, понеже ние разглеждаме предчите, има. Какво има? Има жито, има и плевели. Божието царство е нивата. Нивата, църквата. В църквата има жито, има и плевели. Юда Искариотски беше в църквата. Той беше в Божието царство. Но не можа да влезне в небесното царство. Затова разликата, нали, разбрахте ли? Небесното царство се влиза през една тесна врата, нали, там на вратата ви казах, нали, сестриче, сутринта слушах един пастир, като ръкомаха, като вика, като нема, може да бъдеш, да ходиш на фитнес, може да ходиш на матч, може да ходиш на повечено, може да ходиш на секс, може да ходиш там, може да ходиш и пак да си в небесното царство. Не може. Не може да влезе. Може да бъдеш в Божието царство. Може да си в църквата. Ама в небесното царство няма как да влезеш, ако не се очистиш. Нищо нечисто няма да влезе в небесното царство. Брат Русинов, пастир Русинов, разказваше за един брат, който е сънувал сън, че отива в небето и на вратата стоят ангели. И му казват, носиш ли нещо от този свят? Не носа. Я да видим. Пръкат му от джоба и носат някаква кукла или някакъв идол. Там, отстрани. Ти носиш ли нещо от този свят? Не носа. Ама на гърба ти нещо е написано. Само Левски или ЦСКА. Ама аз не знам кой ми го е написал. Трябва да знаеш. Задължен си да знаеш какво обличаш и какво носиш. Ти, дето беше зад него, видя ли го, какво му пише на гърба? Видя го. Каза ли му? Не съм. И ти там. И ти там. И този човек си събужда и разказва на бачо Киросаня и казва, брате и сестри, не може, не може с единия крак в този свят, с другия в другия. А точно това проповядваше милия пастир сутринта. Може, няма проблем. Няма проблем. Какво казва апостол Яков? Приятелството, прелюбодейки и прелюбодейци, приятелството с света е вражда против Бога. Който обича този свят, става враг на Бога.
Този свят, който обича, става враг на Бога. Така че запомнете го. Божието царство тук на земята представлява всички вярващи и невярващи. Това е нивата, за която ние говорихме, нали, която ние сега ще говорим върху нея. Но ще ги прочетем тия стихове. Където един добър стопанин пося добро семе. Но след себе, заедно с семето ни гнаха и какво? И плевелите. И дойдоха работниците, господарю, ти нали за добро семе. Да, добро семе. Откъде си замаха плевелите? Враг човек, през нощта, когато хората спяха, той отиде на нивата и пося това семе. И това семе. Да го оплеваме ли? Не. Сега плевете, защото като плевете плевелите, ще увредите житото. И понеже ми казах, аз си съжалявам, че някой може да се обидели, но казах, брати и сестри, имате синове и дъщери, внимавайте къде ще ги насадите, къде ще ги посеете. Дали ще ги посеете при плевелите, при бурените, при търните или ще ги посеете на добра почва. Но ако вече сте ги посеяли, сега внимавайте да не ги изгубите оттам. Защото ще повредите и синовете си, и дъщерите си, като ги изгубите. Те, щом са посеяни там, и ако те са жито, ще растат там, ще им бъде трудно. Но мислите, че е лесно на сестра Розалия. Лесно ли? Ама тия, които издържат при целия си живот този кръст, ще получат награда в Небесното царство. Или някои са посеяли дъщеря си, сина си заради богатствата. Сега казаха, не знам колко е верно, дали малко на журналисти не вярвам, но Путин притежавал 800 милиарда долара. 800 милиарда. И сега, той обаче трябва да знае, че неговата душа, и ние трябва да знаем, че неговата душа е по-скъпа от 900 милиарда долара. Неговата душа е по-скъпа. И ако ние го кълнем и искаме да отиде в пада, не знаем какво правим. Бог скърби за него, скърби за убийците, скърби за престъпниците, скърби. Защото ние не знаем една човешка душа колко струва. Ние не знаем колко струва. Само той знае. Само той знае. И сега, не знам колко е верно, сега слушах новините, руснаците решили да минат някаква река там. В Украина украинците взривили мостовете и 800 руснаци са се издавили в реката. И сега другите коментират, не е верно, не са 800, най-много да са 50 души. Ама и 50 да са. И 50 руснаци да са, тия руснаци имат майки, имат деца, имат роднини. Имат роднини. Имат и грехове. Ама ние да се радваме ли? Че тия руснаци са се издавили там в реката. Заедно с танковете, те са подготвили предварително мостовете и като се наредили на мостовете, те са ги взривили и отият в реката. Ама това е войната. И когато, защото Господ скърби и за избитите украинци, и за избитите руснаци. Извинявайте, че се отклоних, но тук искам да ви прочета нещо. Ще продължим. Ще прочетем само за притчите. Тук намерих една книга, която се говори за притчите. Църковен вестник. Обращение към правителствата на всички страни от участниците в Световната конференция религиозни дейци за траен мир, разрушаване и справедливо отношение между народите. Малко е ситничко, си взема очилата. Ние, будисти, индуисти, юдеи, мюсюлмани, сикхи, шинтоисти и християни от 107 страни, участници в Световната конференция, състояла се в Москва, се обръщаме към вас, правителствата на всички страни в света, с призив, идващ от нашите сърца. При всички различия на нашите религиозни учения, ние имаме общи морални принципи. Да се обърнем с този призив към вас, ни подбуждат
общата грижа за благото на цялото човечество и общият стремеж да се възцари на земята такъв световен порядък, който дарува на хората мир, справедливост, хармония и творчество. Църковен вестник, призив за мир. Коя година това? Сега. От кога е това вестник? Важно ли от кога е? Вестника от кога е? Световен съвет за мир Москва. Така, част от доклада. В обстойния си доклад мюфтия Бабахан се спря на голямата отговорност, която имат религиозните дейци за бъдещето на човешкото семейство, за запазването на живота и природните условия на Земята в съответствие с повеленията на Всевишния Творец. През различните епохи на човешката история, последователите на отделните религии бяха призовавани да бъдат носители на високи хуманни идеи, на истинска одухотвореност, на свобода и всеобщо милосърдие. Но ако в изминалите исторически периоди вярващите съсредоточаваха усилията си за утвърждаване на общочовешките идеали предимно в географските граници на влияние, свързани с тяхното религиозно изповядване, то в нашата съвременност, вследствие появата на качествено нови форми на комуникация и общение, въпреки народностните и расовите бариери, отговорността на религиозните радетели за хуманизиране на човешкото общество и за съдбата на мира в света нарастват до небивали размери. Основен критерий за тази отговорност е степента на откритост и резултатно съдействие от страна на религиозните дейци за утвърждаването на мира и справедливостта между всички народи на Земята. В това отношение забележителен е фактът, че религиозните дейци в нищо друго не се доближават така една до друга, тъй както в представите и разбирането за мира. Затова учението за мира с основание може да се нарече общо религиозно. Така, например, в Новия Завет е засвидетелствано, че миротворците ще се нарекат синове Божии, Матея 5:9. Християните трябва да търсят мира и да го следват, 1 Петро 3:11. Защото Господ Бог е призовал хората към мир, 1 Коринтяните 7:15. В свещената книга на мохамеданите Корана също така отбелязано. Всевишният призовава всички вас в обителта на мира. На последователите на юдейството е предписано да обичат истината и мира, Захария 8:19. Талмуда пише, Вселената трябва да съществува върху три основи – истината, справедливостта и мира между човеците. В будизма виша цел на вярващия е постигането на пълен мир и покой на душата – нирвана, в което състояние след преодоляването на греховните страсти и стремежи няма страдание. Но се открива друг бряг на океана на живота. Заветният пристан за спасението, истината и вечността. В учението на Буда се отхвърлят войната и насилието. Осъжда се всяка несправедливост. А в свещените текстове на индуската религия, ведите, се говори за зависимостта на постигнатото от човека висше предназначение от преобщеността на вярващото сърце към космическото умиротворяващо начало. Този, който във своята собствена душа вижда частица от висшата световна душа и обладава душевното спокойствие, достига до висшето блаженство, а насилникът остава под закона на кармата и проклятието.
Въобще във всички религии с понятието за мира се асоциират такива категории като истина, знание, свобода, сигурност, справедливост. Мирът като идеален и божествен порядък е средоточие на очакванията на всички вярващи и цел на нравствените им усилия. За достигане на хармония, нравствен ред и в личното и общественото съществуване пречи злото с неговите многообразни изяви, като внася дисхармония в моралното устройване живота на Земята. Злото извращава основните идеи за мира, като подменя истината с лъжа, знанието с невежество, свободата с робство, праведността с безнравственост и сигурността с страх. Затова усилията да бъде изключена всяка възможност за тържество на злото, като се укрепяват устоите на мира, днес изпълват живота на вярващите с дълбок религиозен смисъл. В личния и вътрешно обществения живот религиозните дейци се ръководят от повелите на собствената си съвест, в която се изявява волята на Всевишния и учението на съответната религия. В своята религиозна общност вярващите обединяват миротворните си трудове със своите събратя по вяра. В религиозни и световни мащаби обаче те се включват в междурелигиозното сътрудничество, за да могат в братски обсъждания и съвместни усилия да дадат конструктивен принос при практическото разрешаване най-острите проблеми, свързани с запазването и укрепването на мира. Конкретен пример за това е и Световната конференция на религиозните дейци в Москва. В тази взаимовръзка мюфтията Заха Ибн Бабахан направи задълбочен, компетентен анализ на съвременната международна обстановка с оглед характера на миротворното служение, проистичащ от религиозното съзнание. Амин. Сега, с малко уточнение искам да ви кажа нещо тук. Събраница така, будисти, ние будисти, индуисти, юдеи, мусулмани, шинтоисти. В Япония има градове на шинтоисти, които са само шинтоисти. В Израел има фундаменталисти, юдеи, където живеят само юдеи. Те, които сте ходили в Израел, те ходят с едни бомбета и с едни висулки тук от косите. И те са фундаменталисти. Ако един християнин трябва да влезне в града на шинтоистите, на вратата на този град има на земята разпятие. И той трябва да стъпи с крак върху разпятието и тогава го пускат да влезе при шинтоистите. А са се събрали там и говорят за мир. Знаете ли какво са правили римляните? Когато искат да разберат дали един човек е християнин или е такъв поклонник на боговете. Взимат едно разпятие, отиват при него и казват: ти християнин ли си? Не съм. Заплюй разпятието. И ако той е истински християнин, ще го заплюй. Какви са тия деца, са събрали в Москва? Антихристи. Какви са? Лицемери по-скоро. Не са. Може лицемери. Папа Иоанн Павел казва какви са и затова пратиха Акджа. Да. Папа Иоанн Павел е казал, че това са масони, които искат да покорят света и да наложат своя световен нов ред на земята. Нов ред Хитлер ще налага, нов ред Путин ще налага, после дойде Чан Кайши да налага, друг ще налага нов ред.
Абе, оставете народите да си живеят мирно и тихо. Оставете хората да живеят. Това исках да ви кажа, ето това е църковен вестник, не е важно датата. Какво ви е необходима датата? Имало е конгрес в Москва. Годината. Нема, но то те интересува. Верно е това, което го пише? Верно е. За мир. Събрали се за Москва да се борят за мир. А ако отидеш в техния град и стъпиш там, трябва да стъпиш на разпятието. И тъй като стъпиш на разпятието, и християнин ли си? Не. Еми не си християнин. Ама не, ние въпреки всичко ще се обичаме и ще се прегръщаме. Еми прегръщайте се, ама не знам какви брата сте. Сега продължаваме с песни, нали? Да. Да хвалим Бог. 14. Кой номер? 14. Сецки ти са. Да. Боже, отвори врата, нас си отдага за там, где радостно душата чака Твоя храм. Облажено никога назад. О, Сокол, Бог,
звезда, непогледната страна, и по пътя трапна горе той тръгна. Но обърна се назад, там жена му се стесля, и на стълб от солто грава тя стана. Алилуя, ти видни, сяга кръста си вдивни, и не се обръщай никога назад и настрани. Алилуя, ти видни, сяга кръста си вдивни, и не се обръщай никога назад. Пътя ти е очертан, води право в Ханаан, но не се обръщай никога страни. През пустини долини той до тебе ще върви, но не се обръщай никога назад. Алилуя, ти викни, с вяра кръста си вдигни, и не се обръщай никога назад и настрани. Алилуя, ти видни, с вяра кръста си вдигни, и не се обръщай никога назад. 824 в по-новите издания. Бог да пази България, хора гинете ръце, България, хора, молете се. Моята България, хора, вдигнете ръце. Бог да пази България, хора, молете се. Не на умири,
не само България, Израел, и Русия, и Украина, Бог да пази. Чикаго, дето е наш свещеник. И Чикаго, дето е свещеник. И Чикаго, българи, 350 хиляди българи има в Чикаго. Бог да ги пази и там. И в Украина, и в Русия, и в... 831-ва песен. Боже, Господи, прости ми. Господ да ни прости. Това е детската песничка. Я почи малко. Боже, Господи, прости ми, моля ти се душа, сумирам на Твое име, да не мога да греша. Запази ти сърцето от зли мисли и неща, Силу виждаш от небето, Твоя име веща. Дай на мама, дай на тате, здраве, сила и живот. Мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Ето е, това ни е молитвата. Не само на наш народ, да и на другите народи да даде Господ. Да не сме егоисти. Некой друг. 572. Вярвам, че я знае. Аз нямам злато, ни добър сребро, но имам право да бъда твой. Твой кръст Исус една книга, някой ми е подарил, където са разгледали по теми поученията на Новия Завет, така 14 глава,
се отнася за поучение в притчите. И тук са обединени всички притчи, да ги взгледаме на един път. Аз знам, че вие ги знаете, вие не сте от вчера, онзи ден вярващи. Ще прочетем тия стихове. Тук авторите на тази книга са събрали притчата за сеяча, притчата за плевните, притчата за бисера, за имането от трите евангелия, както са описани на едно место, така че ги прочетеме тия стихове и ще поразсъждаваме върху тях, кой каквото иска може да каже. Един път една сестра, съжалявам, тя нема я днеска, искаше да ми разкаже три сънища и сънувала за поведението на някои пастири, без да се казват имената на пастирите. Разбираш, сънищата ще ги кажем, може да ги говорим, защото това е наше задължение. Нали, когато видим, че някой се старае да отклонява хората, трябва да му кажете, да му кажем, защото не е така. Това, което ви казвам сутринта, което слушах, това не е така. Нали, може да ходиш там, може да ходиш и тук. Можеш да ходиш на църква, ама ти не си вече в църквата. Не може да ходи. Исус казва, не може да служите на двама господари. Не го казва Петър Вели. Не може да служите на двама господари. Или ще обикнеш единия, или ще презреш другия. Едно от двете. И затова тия притчи ги говорим, за да сме наясно какво иска Господ от нас, които сме, сега сме в Божието царство. Но Той иска всички ние да се озовем и в небесното царство. Но предупреждава, че там няма да влезе нищо нечисто. Няма да стане така, както някои пастири проповядат. Не се бой, Бог е любов, Бог няма проблем. Аз ви казвам, скоро ще излезе тая книга. Отклонението, ще има вой срещу мене, аз знам, че ще има, нали, Господ ми показа на сън, че ще има яростна съпротива срещу тая книга. Но той ми говори и ме попита, това, което си написал в тая книга, истина ли? Истина, не се безпокой. Аз ще те пазя. Нека скачат, нека рипат, нека да правят каквото си искат. Отклонението е масово. Отстъплението е масово по църквите. Не може и това, и това. Да може да... Може да ходиш на публичен дом и ходиш на църква и оп, после си в небето. Нема да стане така. Трябва да се промениш. Трябва да се промениш и да избереш. Ели Христос, ели вериа. Има много предупреждения. Исус го казва, апостол Яков. Прелюбодейки и прелюбодейци, приятелството със света е вражда против Бога. Който обича света, враг става на Бога. Враг става на Бога. Не може. Може ли да бъдеш богат и да бъдеш християнин? Може, разбира се. Може ли да бъдеш беден и да бъдеш... Може, разбира се. Но хората тук ще и за богатствата ще... Много хора се заблуждават и мислят, че тия дето имат, ще им се придаде, а тия дето немат, ще им се отнеме и това дето имат. И те мислят, че Господ на богатащите ще им даде още милиарди, а на сирома ще им отнеме това. Не става въпрос за материални блага, не става въпрос за пари, става въпрос за духовни неща. Той, който няма благодат, той, който не желая да чете Словото, той, който не иска да чете, който не иска да се учи, това, тази вяра, която е научил, защото на времето, нали, имало вероучение. Всички в България са 90% се пишат, че са православни християни. Ама като влезеш в някой дом на атеисти и питаш, вие какви сте, ние сме християни. А кой е Исус Христос? Ами не знам. Не знам. Много сме зле. Много сме зле в България. Аз казвам го не с да се радвам от това. Това казвам го, повтарям го да ме чуят хората, защото тия предавания ги ни слушат и го казва около 10 000 души слушат нашето предаване. Около 10 000. С брат Димчо стоиме на точна гара на спирката и от некъде идва един мъж и носи една кръгова диаграма. На тази кръгова диаграма има нарисувани 70%, 30%, 3%.
И той показва диаграмата и казва: 70% от българите са негодни за спасение. Негодни! Страшно нещо е. 70% от моите сънародници негодни. Защо станали негодни? Защото са похулили Святия Дух. Защото са отвърлили Бога. Защото Той е дошъл при тях и те са го отвърли. Те са му затворили вратата. Зов за помощ по телевизиите. Дървеница, адрес еди кой си. Отиваме ние с Димчо на вратата, звъним, излиза една жена с едно кученце. Зов за помощ. Идваме да ви помогнем. Ние сме вярващи хора. Какъв е проблема? Дъщеря ми умира. Може ли да влезнем да се помолим за... Не, не може. Ако можете материално нещо да ни помогнете, да. Зов за помощ. Какво значи това? Исус дойде на вратата на тая жена. И аз съм уверен, че щеше да изцери Господ. Дъщеря й. Но тя не иска дъщеря й да бъде изцерена, иска материални неща. Зов за помощ да лекуват дъщеря й някъде. То, защо е така? Защото не вярва. И си отиде. И след два дни се обаждат от чужбина. Онова момиче в Дървеница е починал. Не е само там. Отиваме, влизаме некъде. Това е за нас. Но влизаш ти. Може да ти кажа две думи за вечния живот. А, моля ти се, това въпрос не ме вълнува. Не ме занимава. Дали много... Миналия път ви казах, много известен, да не го говорим, е за покойниците се говорили добро или нищо. Отива стара Бойка, може да ти казва две думи. Има един, който може да ти помогне, може да ти изцери. Кой е той? Исус. О, не, не ми говори Исус. Моля ти. И аз съм се възхищавал от него. И аз съм се радвал на неговите лакардии там, дето вика народ. И след няколко дни умира. Какво значи? Исус дойде в дома му с Бойка и иска да му помогне. Той не иска. Той ни иска. И това е страшното за нас. И затова сега ще четем тия притчи, поучения притчи. След това той обхождаше градове и паланки, като проповядваше и благовестваше Царството Божие. И с него бяха 12. И някои жени, които той излекува от зли духови болести, Мария, наричана Магдалина, от която излезоха 7 бяса, Йоанна, жената на Хуза, домоуправител на Ирода, и Сусана и много други, които му служеха с имотите си. Започва от Лука 8, 1, 2, 3 стих и 4. А когато се събра множество народ и от всичките градове, жителите им се стичаха при него, той влезе в една лодка и седна, а целият народ стоеше на брега и получаваше ги много с притчи, като казваше: ето излезе сеяч да сее. И когато сееше, едно падна край пътя и долетяха птици и го изхълваха. Матея 13:2. Друго падна на каменисто място, където нямаше много пръст и поникна скоро, понеже пръста не беше дълбока. А когато изгре слънце, биде попарено и понеже нямаше корен и съхна. Друго падна в тръни и израснаха тръните и го заглушиха. Друго падна на добра земя и даде плод. Едно 100, друго 60, а друго 30. Който има уши да слуша, нека слуша. Матея 5-8. Друга притча им предложи, като каза: Царството небесно прилича на човек, посеял добро семе на нивата си. И когато човеци спяха, дойде врагът му и пося между жито от плевели. Па си отиде. Когато израсна знакът и даде плод, тогава се появиха и плевели. И като дойдоха слугите на стопанина, реквам: Господарю, нали добро семе пося на нивата си, откъде са тия плевели? А той им рече: враг човек е сторил това. А слугите му рекло: искаш ли да отидем и да ги оплевим? А той рече: не, за да не би като оплевите плевелите, да изкубите заедно с тях и житото. Оставете да расте едното и другото заедно до жътва, а по жътва ще река на жетварите. Съберете първо плевелите и ги свържете на снопове, за да се изгорят, а житото приберете в житницата ми. И казваше: на какво да оприлича Царството Божие или с какво притча да го изоблича, да го изобразим. То е като синапово дърво, което кога се посее на земята, една и
дребното от всички земни семена, а кога се посее пониква и става по-голямо от всички злакове и пуска големи клони, тъй че под сянката му могат да се подклонят небесните птици. Матея 13, от 24 до 29 и Марка 4:30. И пак рече, на какво да оприлича Царството Божие? Прилича на квас, що го взе жена и тури в три мери брашно, докле вкисна всичкото. Лука 13 глава 20 и 21. И с много такива притчи им проповядваше Словото, доколкото можеха да слушат. За да се сбъдне реченото чрез пророкът, който казва, ще отворя в притчи устата си, ще изкажа тайните от създание мира. Псало на Исаия 77:2. И без притчи не им говореше, а на ученици си разясняваше насаме всичко. И като се приближиха до него учениците, рекоха му, защо с притчи им говориш? Той им отговори и рече, защото вам е дадено да знаете тайните на Царството Небесно, а тям не е дадено. Защото който има, нему ще се даде и придаде, а който няма, от него ще се отнеме и това, що има. Затова им говоря с притчи, че те гледат, а не виждат, слушат, а не чуват и не разбират. А над тях се сбъдва пророчеството на Исаия, който казва, с уши ще чуете и няма да разберете, с уши, очи ще гледате и няма да видите, защото сърцето на тези човеци е закоравяло и с уши тежко слушат и затворили са очите си, за да не би с очи да видят, и с уши да чуят, и с сърце да разберат, та да се обърнат и ги изцеря. Вашите очи пак са блажени, за гдето виждат, и ушите ви, за гдето чуват. Защото истина ви казвам, мнозина пророци и праведници са искали да видят каквото вие виждате и не видяха, и да чуят каквото вие чувате и не чуха. Заобикалящите го заедно с 12-те го попитаха за притчата за сеяча и каза им, нима не разбирате тази притча, а как ще разберете всички други притчи? Тази притча значи семето е Словото Божие, сеячът се е Словото, посеяното край път е означава онези, у които се сее Словото, но при които след като го чуят, то с част дохожда Сатана и грабва Словото посеяно в сърцата им. Също и посеяното на каменисти места означава онези, които след като чуят Словото, веднага го приемат радостно, но нямат корен у себе си и са непостоянни. После кога настане скърб или гонение зарад Словото, то с част се съблазняват. Посеяното в тръните означава слушащите Словото, но когато грижите за този век, примамливото богатство и други пожелания, като влезат в тях, заглушава Словото и то остава безплодно. А това, което падна на добра земя, са онези, които като чуят Словото, пазят го в добро и чисто сърце и принасят плод в търпение. Едни 30, други 60, а трети 100. Тогава Исус, като разпусна народа, влезе в къща, учениците му се приближиха до него и думаха, разтълкувай ни притчата за плевелите на нивата. А той им отговори и рече, сеячът на доброто семе е човешкият син. Нивата е този свят. Доброто семе, това са синовете на царството, а плевелите синовете на лукавия. Врагът, който ги посея дявола. Жътвата е свършекът на века, а жътварите са ангели. И тъй, както събират плевелите и ги изгарят на огън, тъй ще бъде свършекът на този свят. Човешкият сън ще изпрати своите ангели и ще събират от царството му всички съблазни от тези, които вършат беззаконие и ще ги хвърлят в огнената пещ. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тогава праведните ще блеснат като слънце в царството на отца си, който има уши за да слуша, нека слуша. И казва, че царството Божие прилича на това, кога да хвърли човек семе в земята, това е пък Марка. И спи, и става нощем и денем, а как пониква и расте семето, той не знае. Защото земята сама по себе си ражда първо злак, после клас, след той пълно зърно в класът. И кога озрее плодът, незабавно изпраща сърп, защото е настанала жетва. Царството небесно прилича още на имане, заровено в нива, което човек намери и утъй,
И от радост за него отива и продава всичко, що има и купува тази нива. Царството небесно прилича още на търговец, който търси хубави бисери. И като намери един скъпоценен бисер, отива да продава всичко, що има и го купува. Царството небесно прилича още на мрежа, хвърлена в морето и хванала всякакви риби, която като се напълни, изтеглиха на брега и седнаха, да събраха добрите в съдове, лошите и свърлиха вън. Той ще бъде при свършекът на векът. Ще излязат ангелите и ще отлъчат злите измежду праведните. И ще ги хвърлят в огнената пеш. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. И попита ги Исус, разбрахте ли всичко това? Те му отговорих, разбрахме, Господи. Амин. Това са притчите в Новия Завет, така може. Ние разгледахме вече притчата за сеяча, за семето и за плевелите, нали, може да съм обидел някого, затова когато ви казах, че внимавайте къде ще насадите дъщерите си и синовете си, дали ще ги насадите на добра почва, дали ще ги насадите при плевелите, при търните и бодилите, дали ще ги насадите на песъчлива почва, но сега ви казвам, ако вече сте ги насадили, не се опитвайте да ги изкубете. Оставете ги да пораснат заедно. Оставете ги, защото голема награда ще получи оня човек, който се е оженил за невярваща жена или се е омъжила за невярващ мъж и го е търпела, докато той се обърнал и е повярвал. И го е търпяла, защото за Бога една душа, така пише в Словото Божие, е по-ценна от богатствата на целия свят. От цялата там световна банка или не знам каква, която има милиарди долари, нищо не струва от една човешка душа за Бога. Това е цената на една човешка душа. И затова е толкова важно ние да внимаваме, да не послужим за съблазън някого, или пък като е станало така с дъщеря или с син, защото ние знаем от Словото Божие, че има едно нещо, което може да промени нещата, и то е любовта. Бог казва, Словото Божие казва, че любовта е по-силна от смъртта. И ако едно момиче обича един мъж, не вярваш, тя ще го търпи до края на живота си. Има един такъв пример. Действителен случай, кой е разказвал брат Русинов, аз съм го запомнил, идвал един. Нали, една сестра идвала там и се молила за нейния мъж. Години наред, години наред. Нейния мъж се похвалил пред пияните си приятели, че сега, като отидат в неговия дом, посред нощ, през нощта, около 1-2 часа, тя не си е легнала, тя го чака, приготвила е вечерата и го чака, за да се нахрани. И те му се изсмяли и казали, глупости, но той ги поканил от дома, отишли и видели, че това е точно така. И те се очудили и казали, ама защо го правиш? То е пияница, защо го търпиш? И тая им отговорила, ако моя мъж не се покая, аз ще страдам, макар да отида в небето, ще страдам за него, защото много го обичам. А аз знам къде ще бъде той. Той ще бъде на вечни мъки. В вечен ужас. И затова, докато съм на тази земя, искам малко да му угода, да е нахранен, да е облечен, да му е топло тук, докато е на тази земя. Да му помогна. Да му помогна. Един ден тази жена след дълги години помолила брат Русинов да отиде и да ги посети. Нейният съпруг бил на смъртно легло. И тогава той започнал да си изповяда и започнал да говори. Аз съм нечестив човек, аз съм магаре, аз не съм човек. Как можах тая жена да я тормоза толкова години? Толкова години! Какво мога да направя? И пастирът казал, и попита я нея, какво тя предпочита. Какво да направя за тебе, жено? Кажи ми, покай се, мъжо, покай се.
Искаш ли Бог да те освободи от демона на алкохола? Искам, ама не мога. Тук искам да ви кажа, брат Панталей, имаше един приятел, който беше алкохолик. Неговата съпруга беше журналистка. Помниш ли, Панчо? Да. Тая жена до последнието издихане на своя съпруг се грижеше за него. Не го изостави. Тя ще има награда в небето. Повярва ли този човек на края на живота? Той у него имаше вяра, но това, което ми чух от нея, когато, за последните му мигове, когато вече не е могъл да говори, но е бил в съзнание, тя го попитала да отида ли в църква да запаля свещ за тебе. И с примигване или с това отговорил утвърдително. Иди. Това е, иди се помоли за мен. И през себе. Да. Години наред той вярваше, но казваше, слаба ми е вяра. Слава ми е вяра. Колкото пъти съм го карал, нали, за църква, за... Тая жена обичала ли го е това пиер? Ами обичала го. Ама той е такъв, ама нема какъв ще да е. Какъв ще да е? Любовта е тая, която ще го промени. Не трябва да го скубеш. Ама те са такива, как можахме да попаднем там при тия комунисти. Ама нема да сте мислили, сега Бог обича комунистите и иска да ги спаси. Иска да ги спаси, разберете ме. Отидахме при такъв човек с Димчова в дружба, не е вярваш. Вярваш ли? Не вярвам. Георги. А ти? Не вярвам. А искаш ли да повярваш? Искам. Айде повтарай сега да направим мирен договор с Небесното царство. Повтори след мене, дай ми мирен договор. Дадах му мирния договор и жена му почва да му чете. И тя казва, чети, чети. Спри, той тук. Продължавай. Искаше непрестанно да му чета, да види, тука ме има, и тука ме има, и тука ме има. И по едно време вика, както му четех и както си говорех, той започна да ви... Халилуя, халилуя, промени се и издъхна. Той е комунист в небето. Много християни ще му завиждат, че той си покаян, ама тая жена му е била верна и е стояла до него. Отивам при в квартал Надежда. При партийния секретар на квартал Надежда. Иван, се казваш. И Иван на Възкресение Христово. Събира отрядниците на събрание, за да им говори. Какво им говори? Като идат в църквите и когато свещеника каже Христос възкресе, те да викат къде е. А се подиграл, разбираш. Обаче както си седи в хола на потрела и мисли какво да учи отрядниците, изведнъж блесва една светлина пред лицето му и в хола застава Господ Исус Христос. Иване, и той почва да крещи и да вика, Исус, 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 жена му е в кухнята и търчи, какво ти стана бе? Абе Исус Христос бе, ма какво бе, ма Исус Христос бе, ма какво бе, ама тука вика в хола бе, Исус Христос. А тя коленичала до него и дигнала, Господи благодаря, Господи благодаря. Вика, 20 години се моля и викам, откри му се Господ. Исусе, откри му се на Иван. Иван отива на събранието на партията и казва, не ми е добре, моля ви се, разправите се с отрадниците, аз съм до тук с тая партия. Аз съм до тук с тая партия. Тая жена ще донесе, ще има голяма награда в небето за този човек, за този партиен секретар, че е отишъл в небето. Исус му се е открил. Исус му се е открил. И затова не може да ги скубаме. Ама не знаехме. Не знаехме. Знаете, не знаете и затова внимавайте какво съветвате хората. Ама дъщеря ми се ожени за атеист. Е, вие ще си го търпи. Ще го търпи. Тя се разсърди, сестра. Теменушка ли как не беше Теменушка? Как се казва? Че Панчо имаше видение за сина и че е магара и така. Какво? Моя син да е магара?
Дения си работи в полицията, по-рано милицията, сега е полицията. Сега е полицай в полицията. Обаче не иска да вярва, не иска да се жени, не иска да се венчае. Жена му идва при мен и вика, какво да правя? Тя не му е жена, те не са подписани, те не са се венчали. И ми казваш му, или подписваме и се венчавали, или чао. Или чао, сега. Ребро въпрос. Трябва ли да го... Еми ще го търпиш, ти си го приела. Ти си вече негови, вие сте едно. И тя ме послуша и той си съгласи. Съгласи се, подписаха в съвета, венчаха се, венчаха се. Обаче той продължава, роди им се едно момиченце, да е живо и здраво, но той продължава, нали, да бъде такъв, да мармори, да не годува срещу църквата. Аз ходих от те, говорих и той изкочи и почна да говори. Разказах му, че като бех в Швеция, защо Швеция живеят добре хората в Швеция и имат добър стандарт. Първо, защото там има вероучение. Второ, защото във всеки дом има Библия. Като отидеш в хотела да спиш, на нощното шкафче има Библия. На нощното шкафче има Библия. И можеш да отвориш и да четеш. Дали? Църквите тогава по това време беха претъпкани от народ. Отвънка около църквите имаше народ. И аз питам моя директор, абе шефе, какво правят тия шведи? Ма вика, те са ненормални. Вика. Те вярват, вика, в Господ. Ма викам, не знам кой е ненормален. И с нас имаше един бай Георги Дърводелеца. Бай Георги вика, шефе, аз забелязах нещо, много интересно нещо. Какво бе, Георги? Абе, тук разбрахме, вика, че в затворите нема затворник, нема ни един човек затвор. И питахме сърбите, имат там сърби, имаш такива емигранти, вика, верно е. Верно е, вика. И ние, вика, направихме, обрахме, вика, една. А тия, там има такива по улиците, както има кафета, значи пускаш кафе, така пускаш стотинти и излиза топъл сандвич или нещо така на, по край улица. Обрахме тия каси, вика, фанаха ни и ни караха в затвор. Веднага, на другия ден сме в затвор. Един месец ни четоха, вика, от Библията, че не трябва да крадем, че трябва да бъдем добри хора. В затвора им четат Библията на нашите братя сърби. Обаче, вика, пуснаха ни. Пуснаха ни. Но ние работихме 5-6 месеца и иска, а там, вика, в затвора и телевизия, и това беше 69-та година, тогава не беше 69-та, а 63-та година, не беше телевизия още. И телевизор, нали, бели чершафи, закуската си е нормална, обед, вечер, все едно си, вика, на почивка. Поработихме и сърбите ви, абе, айде, идеме пак на почивка. Къде бе? В затвора, бе. Отиваме, вика, направихме някаква пакост там, вкараха ни в затвора, отвориха там регистрите. А, ама вие сте идвали тук? Да, идвахме. А, свободни сте. Ма как бе, нема ли да ни приемем? А, нема, вие от затвор не разбирате. Свободни сте. И ни викаме, какви са тия хора, тия шве? Пуснаха и ни помилвах. Когато дойде време да взимаме заплати, отиваме за заплати, вика, а, нема, вика, заплати. Защо? Ами, от затвора казаха, че вашите пари отиват за поддържането на затвора. И сърбе, вика, море, вика, аз съм дошъл кола да купим, а тоа сака да им радим залудо, вика. Ами, залудо ще радиш, вика. Залудно да ти дойде къла, защото и вие сърбите, и ние българите, като ти бъркне в джоба и ти, тогава се сетиш какво трябва да правиш. И верно е, вика, защото когато заминавах, имаше един футболист, Сашо Костов от Славия, някои може да се интересували, може да знаят, националния отбор, той работеше при мене в завода в 6 септември, и Капешо питай, има ли
дни, когато Швеция има бели знамена по учрежденията. И аз питах, има ли такива? Има. Когато в Швеция нема нито един затворник. Това е било по това време. Всички затворници са пуснати. Нема затворници, а не знам как. И той, мил брат, като скочи срещу мен, тия шведи са фашисти, те са националисти, те, да, като се развика, викам, чакай, какво ти правят на тебе шведите? Какво ти правят на тебе шведите? А за какво са такива? Защото не крадат, нали? Защото не вършат безобразие. Затова са такива, фашисти били, не знам какви били. Както и да е. Но продължи да не вярва. Неговата мила майчица идва на нашите събрания. Този да идва. И какво става? И ние се молим за сина. И Панчо вика, виждам, вика, за сина ти едно магаре. Тя като се ядоса, моят син да не е магаре. Напусна събранието, вече не иска да има. Моят син да не е магаре. Неговата съпруга обаче продължава да се грижи за него. И аз вярвам, че нейните молитви и ние сме задължени за такива човеци да се молим. Рано или късно, той човек, молитвите стоят пред Бога. Бог е верен, като молитвите на вдовицата. Ще чуе. Ще чуе. На едно место, на второ место, на трето место. Ще го срещне. Е, ако е път съвсем упорит, ще отиде там, където е огъня. И така не трябва да ги напускаме, да бягаме от тия, които, нали, са затънали в плевелите, са затънали. Трябва да се грижиме за тия душички, да ги подканеме, защото казва апостол, ако някой върне от лошия му път, ще покрие много грехове. Ако върне такъв човек, но така да действа, че да не го заплете и него да го заплете в тия там напасти и страсти. Има нещо, което и аз съм се чудил и сигурно и вие се чудите за притчата за синаповото зърно. Работата е в това, че в България синапа е малко растение. То е малко, е толкова. Докато в Израел има такова дърво, което се казва синап. И то е дърво, което можеш да минеш под сянката му, под дърветата му. То е дърво. Синап. И има такава пословица в Израел, но е ниско дърво. Ниско отгоре са клоните, колко да мине, но не е по-високо от, да речем, 2 метра върх, мъж не може да мине под него. Понеже голяма част от евреите са ниски на ръст и те, на тия, които са по-ниски, на подигравка ги кръщават, който е пък съвсем нисък, му викат синап. Синап, че е нисък. Но на това дърво кацат, казва Исус, небесните птици си правят гнезда. Така че синапа не е такъв какъвто е в нашите ниви, бурен, а е дърво в Израел. И от тук идват недоразумени и много хора е, че какво дърво е синапа. Ами дърво е. Дърво е, но ние не знаем в България, че е дърво. Ние си мислим, че е той плевел синап. И оттам идват тия проблеми с синапа. Другата притча е за нещо, което намери, какво беше, имане. Нещо, което също ние не знаеме, а се е практикувало в Израел, практикувало се и в България. И много хора, които са имали пари и са имали богатства, са закопавали имането си в нивата, която е техна нива. И всеки на село си знае неговата нива. Всеки си знае нивата. Или пък в двора, в собствения си двор, това са го правили, за да се пазят от разбойници. Това е било в Израел, но и в България го се е практикувал. И в България се е практикувал. И това, което говори Исус, това са работници, наемни работници, които са работили тая нива или тоя двор. Но така са работили, че са копали малко по-дълбоко и са докоснали, как им викаха, стомната, не то,
Гарне. Гарнето. Намерили са гарнето. И като са намерили гарнето, отиват и продават всичко, що има. Той е човек, който е намерил гарнето и купува тая градина или тая нива. И я купува, за да вземе и гарнето с нея. Слухове се носят, че на баща ми брат, заедно с още един приятел, в една такава нива са намерили едно гарне и са си разделили парите. Чичо ми си е направил къща, отдолу с дутян, творили кръчма, а другия си е купил два големи волове. И затова говориха, че този човек има най-големите волове, най-яките волове в селото. Така хората затова са си. Но нещастията дойдоха едни върху други. Защото това имане, ако е истина, не знам нали, но едно след други им починаха децата. Защото той, който е, вземал, е имал това имане, явно ги е проклел. Който го е вземал, нали? Но тук Исус го дава като пример, че това е съществувало в Израел. Съществува и в България. Ние знаем, в църковен вестник съм чел за едно такова имане, което го скриват тук до църквица или кое село беше тук до Яна, има едно малко селце. И историята продължава как това имане докарва проклятие на сина му, на внука му. Дали? Така че това имане, което е получено по такъв начин, не носи благословение. А какво прави израелтянина? Като е намерил това имане, отива, продава все, що има и купува тая нива или тая градина, за да вземе това богатство. Когато бех малък, може би към 13-14 годишен, сънувах сън, че вървя по една пътека в планината и там срещнах един дядо с една дълга брада, много прилича Касиян, ако сте го виждали Касиян, архимандрит Касиян с такава толкова голема дълга брада, бяла брада. И той седеше на един пън и ми каза, стана от пана и ми каза, ритни пана. И аз го ритнах, той се обърна се пана и отдолу се открие един голям котел, толкова голям котел, ператник му викат на село, пълен с жълтици и с такива скъпоценни камъни. И старец се сложи отново пъна и каза, ще го намериш, когато пораснеш. Ще го намериш, когато пораснеш. И аз съм го описал в по пътя към Исуса. И като се пръсна тая книга, радвам се, че е стигнала до Русе, до Каварна, до Варна. И от Русе ми се обаждат иманяри и казват, Петре, може ли да ни кажеш къде си сънувал съня там с пъна и с жълтици? Ама викам, това не се отнася за това, бе хора, то се отнася за небесно. Абе нищо, бе, ти ни кажи къде си и къде си го съм. Един ден се звъни на вратата, двама мъже, облечени с бърски, костюмирани, идват и викат, приятно ние да се запознаем, четохме за твоя сън, дето си намерил, вика, един пиратник там с жълтици. Ние сме от Каварна, ама дойдоха вечерта към 10 часа. И викам, добре, ще спите тук при мен. И аз им обяснявам, абе хора, абе това не се отнася за такива истински жълтици. Бе. Това е за небесното царство, това е богатство, това е пример, това е притча. И когато аз пораснах, намерих небесното царство, повярвах в това. Абе виж сега, ти това си го мисли за тебе така. Ама ти ни кажи къде, къде си ви дал този пън. И казват, ние, вика, имаме разрешение специално, да ми извинява сега бившия президент, от Първанов имаме разрешение да копаме и цяла България да търсиме богатства, защото на територията на България се намирали богатствата на Александър Велики. Па викам, оставете го Александър Велики, бе. Това са глупости. Абе хора, това са глупости, моля ти се. Добре де, аз съм чувал, викам, чел съм в църковен вестник, че той, който е намерил тук в това село, не знам Любомила, Миле,
Абе, майката и баща ти, майката имаха там някаква вила тук до едно село. Как се казва? Желява. Желява. Желява е Елешница. Елешница. В Църковен вестник пише за Елешница. Намира той тия гарнето и взима от гарнето няколко и вика там един овчар и му казва, намира го, обаче не го пипа. И казва на овчара, вземи си някоя жълтица. И той овчара си взел една жълтица. Той му казал, абе вземи си повече, бе, човек, една жълтица. Вземи си повече. И той взема 5-6 жълтици и он я вземал жълтиците, гарнето. И описват историята, какво се е случило. И той овчар отива, обмена една жълтица и с парите право в кръчмата. Отива в кръчмата, напил се, взима си пиене и у дома и толкова е бил пиян, какъв е бил, че запалил печката, но как е запалил и през нощта къщата му се запалва и той изгаря в огън. И иманярите казват, проклятието отиде върху овчара. Ние не имаме проблем. Обаче проблема си продължава. Проклятието, по-натам историята съм я забравил, но знам, че отива да сече дърва в гората, пада едно дърво, се заклеща между дървета, той го дърпа, за да да го отскубне от другите дърва и то така се завърта удръго по главата и го убива. Нали, това са неговите наследници с тия жълтици. Но тук става съвсем друго нещо, че той, който е намерил небесното царство, трябва да остави всичко останало настрани. Работата е в това, че ние като купиме нивата и вземеме богатството, след това лека по лека започваме да си връщаме продадените неща и си ги натрупаме обратно. И без да се усетиме, сме загубили съкровището. Съкровището е отишло в много модерна кола, в много модерна вила, в много модерно обзавеждане, в пътуване и почивка на Хаваите и е отишло съкровището там некъде. И се е отлъчило от Божието царство. Затова трябва да не че сме против хората да имат. Ние не сме против парите. Това пари ще има, докато дойде Исус, после няма да има пари. Нали? Тогава ще бъде на всеки според нужди. Кой каквото му трябва, ще получава. Трябва да внимаваме да не си загубиме спасението. Трябва да внимаваме да не го продадеме за нещо. За нещо. Същата историята е с един човек, който търсеше много хубав бисер. И като намери един много хубав бисер, продаде всичко и купи този бисер. Това е също пример за небесното царство. Но много приятели там, които съм им казвал, абе защо не им каза на тия, вика от Каварна, иди на Камарци и кажи им, ете тук беше, остави ги да копат там, да и дойде Калавика. Да копат, а нема да копат, ама нищо нема да намерят, защото там то не се става, не става дума за това. Казахме да не плевиме плевелите, за да не увредиме житото. Какво става с плевелите? Те мъчно се различават, когато са още малки житото. То е като трева, нали? Когато никне житото, то е като трева. Оставете, нека да пораснат, тогава ще се види кой е плевел, кой е жито. Затова като видите някакво поведение в църквата, то не е християнско, не е както трябва, не се опитвайте да ги пъдите хората от църквата, оставете ги. Каквито и да са, оставете ги да поръстат. Те ще си покажат дали са жито, дали са плеве. Те ще си покажат, крайна сметка, те ще излезат на лице. Те не могат да се скрият. Защото Исус казва, всичко скришно ще става явно. Всичко тайно ще,
ще стане явно. Всичко скришно ще се открие. Ще се открие. Ще се открие всичко. Така че оставете ги. И какво казва? И тогава ще дойдат ангелите и ще отделят плевелите от житото. И сега 19-та година аз чух есента започва изкореняването на плевелите, търните и будилите. Започва. Как започва, не знам. Може би започна и с тази пандемия. Много хора си отидаха, може би, не мога да кажа, защото си отидаха и християни. Нали? Но много хора, които са били плевели, Господ ги прибира. Господ ги прибира. И затова ви казвам за тази история с Москва и Киев. Ние едни считат, че Киев са светци. Другите, че московци са светци. А когато искам да кажа благослови Русия, нямам проблем. Но когато искам да кажа благослови Москва, не мога да изговоря думата Москва. И от устата ми излиза София. Благослови София! Москва не мога да я кажа. И когато се опитвам да кажа Киев, не знам ли, че е Киев, столицата на Украина. Ами знам, обаче искам да кажа и не мога да го кажа. Киев, Кишинев. Устата ми излия Кишинев. Значи и тук има грехове, и там има грехове, и тук ще има чистка, и там ще има чистка. И там ще има чистка. Не може да се избиват деца, да се избиват, нали, сигурно видяхте тия. Искам да ви разкажа един действителен случай, нали, нямам нищо против. Аз съм бил, два пъти съм бил в Съветския съюз, на една екскурзия. Москва, Ленинград, Киев, Одеса. Бил съм Киев, бил съм Москва. И съм много доволен от тая. Тя струваше 200 лева. По това време 200 лева беше един аванс. Заплати бяха. Може и заплата да е... А може да е било цяла заплата, зависи каква. Да, около една заплата. Доволен съм от украинците, доволен съм от руснаците, където ни срещаха навсекъде, като чуят се българи. Абе, вие вика да не сте грузинци, бе. В един ресторант там тия, някакви ни заговориха. Викаме, не, не сме грузинци, ние сме българи. И по едно време идват тия келтерите и ни носят нещо на всеки по едно пиене. И викат комис. Какъв комис, бе? А викат тук и хората казаха, че сте българи и поръчаха за вас по един комис. А кой е това комис, бе? Това вика е конско мляко. Бе, бегай, кой пие конско мляко сега, бе? Ами аз се махайте това комис от тук, бе. Ама вие нови сте българи. Бе, вие сте чели некъде нещо, че прабългарите пиели конско. И бе, аз не пие конско мляко. Млекове хора, махайте. Едни таксиметрови шофори в Одеса, ами аз ги помня, техния блок е като моя блок в Младо. Същия блок и сега го обстрелват и може и да са ги ударили. Заговорихме се, а бе вие момчета, откъде сте, бе, какви сте, украинци или сте българи? Те украинци от Одеса. Викам, ние сме българи. А, вие сте българи. О, та вече сте ми на гост. Качиха ни на колите, закараха ни. Звън, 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 звън по две. Имаме гости от България. Събудиха целият блок. Цяла нощ танцуваха, играха, пеяха, дошли са ни го, търсят повод. Ни спратиха ни, ни знам имената ни. Вие сте наши брати. И сега, като чувам, че им взривяват блоковете, какво да правим? А тия руснаци и украинци не са ли брат? Не моли да се разберат като брат. Обаче ви казвам истина, не мога да кажа думата Москва, не мога, върза ми се езика. Не мога, има грях, има неправда. Конгрес за мир, стреляй по
болници, стреляй по училищата, стреляй. Какъв е тоя мир? Едно уточнение, че разбира се, че с хората няма проблем и... Нямаме проблеми с руснаците. Да. Не дейте да си въобразявате, че ме настроите срещу руснаци. Немам проблеми с украинците. Едните от Одеса ги почитам, обичам, уважавам. От Русия, от Беларус. Бехме с белоруски пастири във Виена. Белоруски пастири. Знаете ли кой е Беларус? Вика, и ние викам, брат Димитър Куличи, вика, узник. Узник, викам, той е бил в затвора. Сколка лет? Ами, 6 месеца, те се смеят. 6 месеца. Нашите узници, вика, по 30 години, по 50 години, по 20 години в затвора. Ако оцелее, у нас, в Беларус, има право да имаш Библия, само пастира, само аз имам право да имам Библия. Намерят ли Библия, вика, в некой друг мирянин, товарят го и заминават за Сибир. Това е, вика, това е. Какво се оплаквате вие в България? Ти имаш ли Библия? Имам. Същото ми пита майор Николов. Вика, имаш ли нещо против народната власт? Имам. Какво? Народната власт не е осигурена Библия на българи. Той вика, а ти имаш ли Библия? Имам. Е, какво искаш? Искам на всички българи да си имат Библия. И по това време, сега има, али, дай Боже, слава на Бога, а тогава немаше, нема откъде да вземеш Библия. Преписвали сме на ръка, на който се клостил някакви работи. Ти имаш ли Библия? Имам, е, какво искаш? Значи, тук можеш да имаш Библия, никой няма да те закача. Там са ги гонили хората. Тия украински пастири са мои братя. Те са най-жени сега срещу украинците. Ама те не са най-жени срещу украинците. И моите братя в Украина не са най-жени срещу руснаци. Моите братя там, пастирите, не са най-жени. А са най-жени политиците. И те ще си отговарят. И затова ви казвам, не взимайте страна, защото ще се залепите, ще се залепи такъв демон към вас и ще ви кара нощно време да не може да спите, и да мислите защо украинците са направили това, а защо руснаци са направили това. Ама не е моя работа, нито е ваша работа. Абе, мислете как да кажете на комшията си две думи за Исус. Как да кажете на чичо си, на вуйчо си, на леля си, да им кажете за Бога, защото отиват в ада. Знам, че ви вълнува този въпрос, но този въпрос се дирижира отгоре, Бог го допуска. Не може. Така, докъде стигнахме с притчите? Кажете някаква от притчите, дето не я разгледаха. Говорихме вече за синапавото зърно. Говорихме за плевелите, да не ги скубеме, да си поръстат заедно с житото. Как това беха последните ни приказки. Не сте били внимателни, последни научават родителите, с кого дружи сина им и с кого дружи дъщеря им. Последни научават. И после почва да пищат. Ами, закъсахме. Объркахме се. Дъщеря ми се удави. Сина ми се удави. Когато някой се ожени в долу камарци, ама не там, където трябва, камарчи ни викат. Удави се като муха в суроватка. Има такава приказка. Удави се, вика, като... Сигурно сте чували историята с дядо поп Никола в Долном Камарци. Той харесал едно момиче, защото било дъщеря на негов приятел, заедно си пиели там винцето. Винце веседи сърце човека. Аз го помня, Бог да ги прости. И направил жребие. Казал на сина си, Георги, жребие се в скут хвърля от това, което се определя от Господа. Кажи сега, кои момичета харесваш в селото? И той каза, Радка, Иванка, Пенка, тия. И дядо поп пише на листчето.
Увива личната и ги слага в киремяпката, разтърсва ги в скута си и казва: бъркай, вади Джорджи и пише Радка. Тате Радка, верно, хареса ми, ама за жена не я искам. Добре, вече, добре, дай личито. Пуска го пак, дърпа Радка. Дърпа трето Радка. А Дело Поп написал на всички личета Радка. И Георги се жени за Радка. Обаче знаете ли какво става? Радка, като им стъпи на врата, първо на Джорджи, а после и на баща му, и той, аз съм го чувал в кръчмата там при Вучевин: аз съм виновен, аз хитреца, да ме бие сега, фана ме за брадата и ме изрита, вика, моята снаха, аз съм виновен. Така че внимавайте, внимавайте с тия избори, но какво да прави? Господ да ги благослови. Неговите, нейните, тя имаше трима синове, единият син, ние сме му кръстници, роднини сме, хубави момчета, повярваха на неговия, третия му син, стана, беше такъв републикански шампион по колездене, шосейно там, колездене, спечели обиколката на България, но му се роди детенце, болно от аутизъм. Отидахме от тях с брат Димчо и гледаме ред с дискове. Рок музика. Можеш ли да изсвърлиш тия неща от тук? Не. Това е семейна ценност. Семейна ценност. Викам, голема част от тия изпълнители са се самоубили. Другите са прославяли Сатана, Блек Сабат, Луци от Диамантеното море и така нататък, такива песни, които прославят дявола. Изфърли ги от тук, да изцели Господ детето ти. Намерихме много книги, които са за изфърлен, той се съгласи бащата да изфърлим книгите. Изфърлихме книгите и бабата ни среща на село, прегърнали, целували, детето е много по-добре, 7 годишен, почна училище, ходи на училище, но още има проблеми. Абе, кажи на сина ти, да изсвърлиме тия сатанински песни. Не се съгласява. Съгласен е детето му да страда, но той не ме и да ги слуша тия буклуци. Но това е семейна ценност. Там трябва да седи в къщата. Разбирате ли? Имате ли семейни ценности дома? Изхвърлете ги. Изхвърлете, очистете домовете си. И тогава Господ ще ви чуе и ще се обърне. И така пак се върнахме на това. Насадил си се там, ще търпиш. Харесва ти тая жена, ами много приказва, ами приказва, не приказва, тя си е твоя, ще я търпиш. Търпени. Но най-добре, преди да решите да правите тия решения, брат Димитър Куличев казваше: молете се Господ да ви посочи човека, да бъдете единомислени на един дух и на една мисъл. И той казваше: аз така се ожених. Моята жена, каквото аз мисля, тя го говори. Каквото аз мисля, тя говори. Почна аз да говоря, тя се усмихва. Викам, защо си смееш? Ами, защото аз мисля същото. Какво означава? Ние сме на една мисъл. Имаше един брат, забравих му името, от Оборище. Не Оборище, какво беше Оборище, къде беше? Панагюрище. От Панагюрище, църквата Панагюрище. Молехме се ние, църквата, за него, и той сънува сън, че Господ му казва: може да се жени за тази, за тази и за тази. И трите
са с одобрен характер. Но ако мен питаш и искаш моето мнение, вземи тази втората. Тя не е толкова хубава, но е много добра. И той се ожени за нея. Не за най-хубавата. И много благодарен. Много доволен. Защото Господ няма да му каже, ожени се за някое зло. Но и зло да ти се падне, ще го търпиш. Ще го търпиш, защото една душа да се спаси е големо геройство. Големо геройство да се търпи. А брат Димитър викаше, е, напад Петър му е лесно, вика да дава съвети само. Защо въпречи им говориш, Господи? Защото те слушат, но не чуват. Гледат и не забелязват. Затова им говоря въпречи. И сега, много трябва да внимаваме, когато ние благовестваме. И когато благовестваме на хората и виждаме, че те се подхилват, спирайте. Спирайте, защото ще извършат грях. Ще стане по-лошо. Може да похулят Святия Дух и вместо благословение да им занесете проклятие. По-добре им говорете в притчи. Разкажете им някои истории от Библията. Защото много истории в Библията са интересни и за децата, и за възрастните. Цялата книга Библия, Битие, цялата книга Битие са различни разкази и примери, особено за децата. Разказвайте им. Те си имат своето значение. Нищо, че те представляват нещо като приказка. Притчите, разказвайте ми ги, историите, разказвайте ги. Това Слово Божие попива в... То отива, то е посято. То е посято. Даже някои тълкователи казват, дали тук ние четеме, че Исус е сеяча на семето. Но някои тълкователи казват, всички християни сме сеячи на семето. Ние го сееме, ние говориме, всички проповедници, всички пастири, свещеници сеят. И това семе попада, или в добра почва, или в лоша почва. Защо им говориш в притчи? Вам е дадено да знаете тайните на Царството Небесно. Нали? Говорихме вече, че има разлика между Небесното Царство и Божието Царство. Божието Царство е тука, на земята. Много хора вече са в Божието Царство. Църквата представлява Божието Царство или Небесното Царство на земята. В това Божие Царство има вярващи, има невярващи, има плевели, има търни, има будили, но има и здраво семе. Има жито, което ще дойде време да се ожене. И сега може би ние живееме във времето, когато се отделя, плевелите се отделят от житото. И ние трябва да бъдем много твърди. Исус каза, с твърдостта си ще придобиете душите си. С твърдостта си ще придобиете. Безкомпромисни относно вярата ни в Бог. Никакви компромиси, никакво отричане от вяра. Ама той е бил големец, он е бил министър, он е генерал, какъв ще да е? Изповядай вярата си и кажи, аз вярвам в Исус достатъчно. Вярвам, че той умря за моите грехове и възкръсна за моето оправдание. Това е достатъчно да получиш прошка на греховете. И естествено, че трябва да се очистиме от пороците. Не може да влезнем с бесовете в небето, защото Судо Сун Ресин казва, че убийца, когато отиде в небето, в него ще има дух на убийство. Дух на убийство и Господ няма да го пусне в небесното царство, защото ако влезне един убиец в небесното царство ще стане грешно като земята. И когато такъв един убиец, Бог го вика при жертвата и му казва, ти защо уби този човек? Той скача, отново иска да го убие, но няма, той е дух, вече няма сила да го убие. И Садо казва, че той сам се хвърля в бездна. Не може да устои на присъствието и на
святостта, която се излъчва от присъствието на Бога. Тук има нещо, което учениците не разбираха. Мнозина пророци, мнозина светии са искали да видят тия дни, които вие виждате, но не успяха. Вие сте блажени, защото ги виждат. Но апостолите едва ли разбираха какво виждат. Едва ли разбираха. Те си мислеха, че Исус е един обикновен човек и заведевите синове дойдоха и му казаха един да седне отляво от дух от дясно от Царството Небесно. Но сега ние трябва да разбираме. Трябва да разбираме какво значи да видим Исус. Да видиш Исус. Да чуеш думи от устата на Исус. А Той иска да говори с човек. Той иска да помага на човек. За това, които са имали тая възможност, са блажени. Блажени са очите, които са видяли Исус. Блажени са ушите, които са чули думи от устата на Господ Исус. Както апостолите са гледали и са слушали, нали, неговите думи и са го гледали него самия. Вече говорихме и за имането, а за мрежата остана. Хвърлиха в морето рибарите мрежата, налови се всякаква риба, извадиха на брега, добрата риба приеха, а лошата хвърлиха на буклук. Така ще бъде и в Царството Небесно. Ще влезне добрата риба, лошата ще бъде изхвърлена. Затова правете добро, докато имате тая възможност. Правете добро, за да бъдете от добрите риби. Има такива риби, не знам откъде са набъдили, някаква американка има. Имаше риба в долу към Марцеви язовира. Та американка е малка такава и нищо не струва, само кости, не знам как се казваше. Обаче унищожава малките риби и унищожи рибите в язовир. Каква е тая риба? Заядена ли? Да изфърля, да изфърля. Брат Антонио носи там, зарибява отново, но откъде се появи не знам. Как я докараха тук, може би това го правят и рибарите, и тия, които продават риби, за да хората да не си ловят, а да ходят си купат там от магазина, от техните риби. Така и ангелите ще съберат добрите риби, а това са ония християни, които са опазили вярата до край. И ще чуят гласа на своя господар. Дойди, верни рабе, влез в радостта на господаря си. Влез в радостта на господаря си. Добре, има ли въпроси около притчите? Около всички притчи, за които се сетите. Брат Христо има въпроси. Да, кажи, брат. Относно плебените и доброто зърно. Семе, да. В принцип сигурно е възможно това, което така да искам, ми се върти водата, но за Бога всичко е възможно. Такъв, който е плевел, е посад като плевел, възможно ли е да бъде преобърнат от Бога, да стане на жито? С времето да бъде преобърнат. Да стане жито. И да се причисли към... Ами... Би следвало. Възможно е. Точно това е... Защото и се молим Бог да, ако сме от непокорните козли, Бог да ни превърне в кротки бели агънца. Да, нали? Да. Ами, какво става с човека, който е плевел и иска да стане жито? Трябва да умре като плевел и да се новороди и да възкръсне като жито. Той му дава възможност. Ако се народите от дух и вода, не може да влезете в небесното царство. Трябва да умреме като плевел. Ако ние сме плевел в църквата и правиме порази в църквата и съблазняваме хората, и предаваме хората или вършиме нещо друго, Господ иска да се промениме. И тогава той плевел ще се, как се казва, ешладиса. Ще се
Екладица, ще се облагороди. Един журналист на времето от Демокрация дойде и вика, напиши една статия за вероучението. И аз написах една статия и на сестра Пенка Желева, дъщеря и работеше в Демокрация и беше такава редакторка. И ми се обажда по телефона и казва, абе тук си пратил една статия за вероучението, ама това вика с трънките и шипките да го махнеш. Да го махнали. А викам, то това е най-важното, как ще го махнеш. Ама не, ама то няма да го разберат хората. Викам, все някой ще го разбере. Какво пишех аз в тая статия? Всички ние, викам, и демократи, и комунисти, и фашисти, всички сме трънни, викам. Трънни и водили. За да даваме добър плод, какво прави земеделеца или овощар? Сима благородни, отсича короната на дивото растение и му слага благородни калени. Връзва ги, те се хващат към корена и тия калени почват да дават добри плодове. А трънката и шипката може да ги поливаш, може да ги ториш, може да правиш какво си искаш, те ще ти родат трънки и шипки. И тая журналистка казва, редактор, моля те това за трънките и шипките да го махнем. Защо ще го махаме, бе хора? Ама и накрая си писал вика заключение, ако се покаяте, господа демократи, Господ ще ви благослови и вие ще продължавате да управлявате България. Ако не се покаяте, ще пропаднете. Вика и това го махни. Вика, няма да го махна. Ма то така е стана, както ви сте написал. Няма да го махна. Няма да го махна. И така, мисля, че излезна тази статия с търките и шипките. Така сме и ние. Трябва да бъдем облагородени. Да се яви в нас Христовия характер. Кой на търпение е любовият мъчен. Ама сестра Розалия ще ми каже, лесно ти е брат Петре. Ама търпение. Търпение. Ама гонът е, ама представя търпение, братце. Уповавайте на Бога. Уповавайте на Бога. Аз съм минал през някои такива изпитания, ще те пратим в затвора, пратете ме в затвора, ще ми осигурите квартира, отопление, осветление. Не се притеснявам. Бог ми даваше мир и спокойствие. И той, който ме заплашваше за 7 години затвор, то дойде демокрацията, го осъдиха на 5 години затвор. По същия параграф. Дейност против държава. И той знае, че говоря истина. И сега е станал политик, Бог да го благослови и той ще оправи България. Ето виждате, тия офицери от държавна сигурност, сега са в политическите партии и сега ще оправят България. И ще оправят България, ама хората не знаят и тичат при те. Те ще оправят. Кой ще оправи България? Господ Бог, когато народа се смири. Сестра Елия. Нова година ме пита. Брат Петре, какво ще кажеш сега? Новото правителство, новата власт. И аз си отговорим. Жан Виденов номер 2. А, не, не може, новите. Жан Виденов номер 2. Там отиваме, разберете ли. Стана ли Жан Виденов номер 2? Не ми става. Ще го видите, че ще стане. Ще стане, защото пътя, по който върва е тоя. Нали? На лъжата, на измамата, на хитростта, а тя не води до никъде. Кажете на хората истината. Това е състояние, това е положение. Добре. Брат Христо пише нещо, сега въпрос ще бъде. За сенат Протозъл също има нещо
подробности. Там пише, че е най-древното семенце. Да. Обаче аз съм виждал на чубрицата, съм съдил някой път. Чубрицата, семенцето на чубрицата е по-древно от сината. Нещо има в превода. Но това са дреболии. Не висял, ти познаваш синапото семе в България, нали? Да, това което се прави на пазар. Да. Аз знаеш и трябва да се донеса. То става и за лапил синапот и така нататък. Но на кърфица е. Ама това не е това, за което Исус говори. Именно. Това синапово семе в Израел е семе от плод. Най-ситното семе. Костилка и така нататък. Да, то не е, то това си има плод. Ето това е, превода не е как... Превода не е обяснено, че не е това синап, който го има в България. А то е синапово дърво. Що бе, дърво, то е плод, има костилка и... Има плод. И то е плод, семето е най-маничко. От всички други по-бърво. От всички ми. И затова на древните евреи им викали на подигравка синапче. Защото словото не може да лъжи. Не може. И друго нещо по-нето... Нашия синап е един плевел, такъв, ама той си сее също, нали, и се употребява за храна на животите, за семеците и така. Други въпроси има. И сега, понеже спомена там един път, два пъти, че любовта е по-силна от смъртта, обаче тук в... Песен на песните пише, че така, защото любовта е силна като смъртта. Това е песен на песните 8-6. Така я сравнява. Обаче смъртта вече не е силна. След възкресението на Исус Христос смъртта не е силна. Ключовете са в него. Смъртта не е силна. Песен на песните е писана доста преди това. Да, е писана и преди това. Защото вече нема ужас от смъртта. Има успение. Успение, казват православни. Той успя да опази вярата. И сега като почина Янко, брат Янко, брата на сестра Ценка, неговата съпруга Катя е чула глас в момента, когато той е починал. Победа! Тя ме пита каква победа? Той почина, па победа. Победа, Кате, защото Янко е в небето при Бога. Янко е в небето, това е победата. И аз наистина казват ми, че мъжът ми е починал, аз имам някакъв мир. Имам мир. Това е един белег. И когато немаш мир от загубения човек, това не е добър белег. За този Янко ли става въпрос, дето пишеш в книгата си, писал си в книгата си Изцеление чрез вяра в Господа за такъв лозоход. За лозохода нещо стана. Дето има дърво там да търси вода. Лозоход. Да. Там дето и с пръчките е работал. За него ли? С пръчките, с пръчките. Да. За вода търсене на вода. Да. Там споменаваш за брат, който майк мисля, че го споменаваш. Ама той се покая. Но за него ли? За него, същия брат. Същия. Тук Янко дойде. За това е победа. А? Да, се покая, да. За лозохода. Да. На това събрани. Тук, само че там беше вагон, от другата страна, тия стени ги нямаше. Целият салон беше. Тук беше пълно с народ. Янко дойде и каза, страшна мъка имам върху гърба си нощта, като че ли цел вагон от тежест. Вагон носа, разбирате. Нещо ме мачка до земята. Аз знам, че той работи геолог. И казвам, брат Янко, ти си геолог, нали? Да. А така с две лозови пърчки или с електроди, ходиш ли по вилите на баровците, на големците, да откриваш вода? Ами вика, хода. А можеш ли да се откажеш от тая професия? А, не, не мога. Е, тогава вагона ще ти бъде на главата, вика. Не може, трябва да се откажеш. Ама защо? Ами защото тия баровци плащат. Минава там с
пръчките и каза, копай тук, той копай, отдолу извира вода. По същия начин се откриват и съкровища. Откриват се и археологически паметници с тия, от тия реагират. Дойде от Варна един такъв лозоход и каза, ти си писал тук за този лозоход. Ти знаеш ли, че Аврам, Исак и Яков са откривали вода по този начин? Ао, векам ти, откъде го научи? И препира се, кара се с мене и си отиде. И след това ми се обажда, след няколко месеци, брат Петре, прощавай, защо бе, какво е станал? Абе, аз се заядах с тебе, ама стана нещо страшно с мен. Какво бе? Паднах, вика, в един излак и си счупих и двете ръце. Тия ръце, с които аз намирах водави. Чупих си двете ръце. Моля ти да ми простиш. А, викам, аз какво ти прощавам? Ти не си си съгласил и си закъсал. Но какво стана с Янко? Накрая Янко каза, добре де, ако се откажа и повече няма да се занимавам с лозоходство, Господ ще ми и цари ли? Викам, аз гаранции не давам. Но ако ти от сърце се откажеш и спреш, аз вярвам, че тая теж ще се махне от тази. Отказвам се, отричам се, обещавам пред Бога и пред вас, че повече с лозоходство няма да се занимавам. Добре, айде да се молим. Молихме се, брат Димитър Количев го помаза и Янко изведнъж и вика. Скочи и вика. Няма го. Става. Няма я тежеста. Олекна ми. Олекна ми. И тръгна с мене. Аз съм ми казал, че тук ние стояхме до 12 часа. Тръгна с мене до моя вход, до вратата, не до вратата, но до пътеката. Стигна и викам, айде Яне, довиждане, лека нощ, Бог да те благослови, радостен. И аз се обърнах, тръгнах към вратата и извинете, той вика, стой! И аз се спрех, какво бе? Бе, говори ми бе! Ма кой ти говори бе? Ама лозохода бе! Ма как ти говори бе? Ами говори ми и казва, хе, ти се отказа от мене, и сега ще искаш да познаваш, ама нема да можеш. Разсърдил се. Разбрахте ли кой е лозохода? И казвам, я не, ще искаш ли пак? Не, отказвам се, отричам се. И така Янко започва да идва на нашите събрания, Бог почна да му дава видения, той даде това видение за, за съжаление, за това момиче, което беше болно от лупост. В дома се бе червен байрак, да се махне червения байрак от там и момичето ще бъде изцелено. Но те не пожелаха да послушат. И така вярвам, че Янко е при Бога. Добре, да за него става дума. Кажи, брат. За плевените, като говориш, там и 1919 година, че почва изкрояването. Не, а 2019. 2019. И когато дойде МОР 19, това е било истото име на COVID-19, аз се чудех, викам, веднага се даде на истински Божи служители, че това е 2.7.14, това е за типо казаваше, оздравяване на църквата. Хора, които се правят на християни, Господ праща този мор, за да се очисти църквата. А у мен беше чудно, защо пък умират и неверващи. И тогава прочетох на едно место стиха Римляни 1.18, който включва всичко това. Защото Божият гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците, които препятстват на истината чрез неправда. Това отговоря за Киев и за Москва и за всички. За мен. Така си мисля. Ами, вие знаете, че починаха двама пастири, обаче после им дадаха какъв живот са живяли тия пастири.
Те са били пияни, когато са се разболели. Пияни, в оргии са участвали. Дали, Бог да ги прости. Те са от ромите, нали? Те са станали пастири, живеят си в греха, вилнеят и си отидах. Това е положението. Нали, всеки човек може да сгреши, всеки може да падне, всеки християнин може да падне, но трябва да стане. По-трябва да стане и да вика, милост Господи, съгреших и Господ ще го помилва. Добре, има ли други забележки или някой да каже нещо около притчите или нещо му се... Сеща се нещо. Сега... Тук виждам, че... Един малко по-цялостен въпрос, ако... Да, да, няма значение. Може и страничен въпрос. Той е свързан с това, но Господ казва, на вас ви се разкриват истините на тайните на царството. Да, а на тях трябва да им се говори с притчи. Защо? За да се замислят. Господ иска да накара човека да мисли. А не като папагал да повтара. Да мисли защо. Защо е така? Защото те иначе слушат или чуват. Гледат или забелязват. А като им говори с притчи, ще ги накара да замислят. Защото тия притчи той ги дава от живота на... Всичко е от живота там на тия най-вредни. Както са живяли, както са сеяли, както са подрезвали, са грижили за дърветата. Едно дърво дава добър плод, друго дава лош плод. По плодовете им ще ги познаете. И всичко това, той им е говорил с притчи, за да ги накара да се замислят. Защото те се имат за благословен народ и са такива. И аз се молих, слава на Бога. Хилта каза, че Йосиф нема да си съгласи да се молите. Ама не е верно. Йосиф се съгласи да се молим за него. И аз му казвам, Йосифе, ти си благословен, ти си потомък на Авраам. Авраам е благословил чадата си до хилядно поколение. И ти се върни към вярата на Авраам, повярвай, искаш ти да сключим мирен договор с Небесното царство? Искам! А тя вика, той няма да си съгласи. Абе, не е така! Ама тя пак се бъркаше нещо. Ние говорим и той вика, бе, малкай бе, малкай бе! Нали, тя иска по нейния метод да стане. И аз усетих помазание и присъствие за Йосиф. Може да го изцели, може да го прибере, но Йосиф прие и каза, отричам се от Сатана, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на лъжепророка. Приемам Исус Христос за мой Господ и Спасител. Приемам Исус за мой универсален лекар. Приемам го. Приемам го. И Господ може да го изцели, но и да си отиде, той ще отиде в Небесното царство. Той ще отиде в Небесното царство. Така не дейте да подценявате този мирен договор. Но пак ви казвам, пишат си как си искат. Аз им казвам Небесното царство, слава Богу. До сега казвам им, бе, не 84-та година, бе, 76-та, те пак 86-та. Ама сега са го написали, през 1976-та. Това са го поправили. Коя година е? 74-та и 76-та? Да, 76-та. Поправили са го. Обаче тук пак си пишат, мирен договор на грешника с небето, а без небесното царство, бе, има значение небесното царство. Амин. Защото небето с луната ли, с кого? Небето е това, нали? Небесното царство, където нищо ли чисто не има да влезне. И там трябва пише всички болести. Всичките са пропуснати. Всички болести, плюс рак. И рак. И рак. А там само пише болестите. А само болестите.
който го взима да си го напише. Ама хората не вярват, е, типа всички болести, ама не съм го казал аз. Исус го каза. Аз не съм го казал. И другото, което реагират и казват, а друг, който отвърли мирния договор и хиляди християни да се молят от различни вероисповедания, християнски вероисповедания, няма да бъде цар. Е, типа си много сигурен. Аз не съм сигурен, това съм чул. И знам, че това стана с Виктор Вирчев. От много деноминации се молихме, хиляди се молихме за Виктор и цари го Господ. Ама той проповядва и отклонения, неща, които не са... Еми проповядва, еми проповядва. Той знае за мирния договор и не го иска. Ако беше го приел, неговата секретарка, Гери, му се обади, искаш си да дойде брат Петър Велев и Димчо да поговорите, ние щехме да говорим, е точно това. Благодаря им за Христовата любов, която имам, но не мога да ги приема. Ето Исус го... чука на вратата. Той беше приел едно лъжливо учение от Америка, че ако почнем да пеем и да славим Бога, Бог е задължен да ни цари. Това е лъжа. Ето, на практика пеяха и жена му казва, събрали са се, тя, трите му дъщери, зетювете, сина му, Пеяли се цяла нощ и когато се пеяли песента «Легнал в Христовите ръце», той издъхнал. И ние бехме на една такава роса, тук ли си? Ето е. Бехме при нея и стана една сестра от Стара Загора, откъде почава да проповядва това учение. И Димчо, нали знаете, малко по... Та жена е забранила да... говори и да проповядва. И тя се разплака жената. Викам, сестро, не е така, това е лъжливо учение. Нема с песни да... не може. Трябва да се изпълни Божието Слово. А това Слово казва. Болен ли е някой? Нека се моли. Зле ли страда? Да призове църковните презвители. Да го помажда с масло Господно име. И ако е сторил грехове, ще му се простят. Изповяд ти си греховете един на друг, за да оздравеете. Това трябва да си изпълни, а не да пееме песни. Тя се разрева, не иска да ни слуша. И ето го, това учение се пръска сега лъжливо из България. Пеете и Бог ви изцелява. Пеете, живеете в греха и пеете и Бог е. Няма да стане. Трябва да изповядаш греха си, да се засрамиш за това, което вършиш. И тогава Бог изцелява. Ето, ние сме свидетели на толкова жени, мъже, Господ ги изцели от рак, ама си изповядаха греховете. Изневерил съм на жена ми, изневерил съм на мъжа ми. Имам 5 аборта, имам 4 аборта. И Господ ги изцелява. Изцелява ги. Той не им се сърди, не ги осъжда. Обаче, аз си му повавам на Римляните 8:1. И какво пише Римляните 8:1? Който повярва, който изповяда Исус Христос, че е Господ, и не, повярва, че е Господ, и изповяда, че Бог го възкреси от мъртвите, се спасява. Ама това е половината стих. А другата половина пише, ако живее духовен живот, ако живее плътски, няма да стане. Нема да стане. Взимате половин стих и аз уповавам. Уповавай си. Ама уповавай на цялата Библия и на целия стих. Така, сега ще ми прочита нуждите. Да се помолим за дочка от село Езеро, която страда от силни болки в краката от диабет. Сигурно са... ще гоним дух на диабет, но тя трябва да сключи мирен договор с Небесното Царство. Брати и сестри, да се молим и за синът ми, Теодор, за съпруга и нова работа. Сестра в Господа, амин. Много важна молитва за съпруга, подходяща. Брати и сестри, молете се за моя внук. Даниел е, може би,
да. Даниел, при когото се появи неволно намигване тикове с очите, мисля, че това е демон, който трябва да се изгони. Сестра Мария, демоне, сестра, демоне, сестра Мария, та сестра Елия Лелей, се появи такова мигане, а той идва от това. И аз съм вярвал, като младеж съм вярвал. Ако ми играе лявото око, ще се радвам. Ако ми играе дясното око, нещо ще страда ми се ядоса. И то се случва. И то се случва. И аз, когато повярвах, дяволе, махай се, махай се от очите ми, не искам да ми играе ни лево, ни десно око. Ни лево, ни десно око. Това е демон. И като го приеме човека, и той почва да го върти. И след това почва да му... На тая сестра и правиха тази жена, фактически тя не вярваща, Леля на Елия, може би на майка и сестра. Когато говориме да се покая, да изповяда това нещо и Господ ще отсвои. Не, не, те лекарите сега ще оперирам около. Оперираха окото, то пак се играе. Така че, кажи му, кажи им, ако е вярвал на това нещо, така, отричам се от Сатана. Не ме интересува, не искам да гадая, защото това е гадани. Духа на гадателството търси и изява. Дали ще ти сърби левата ръка или дясната, дали ще ги е левото око. Това са все белези на гадани. И ти, ако се хванеш на тия въдици, тоя демон идва. Ели, обръщаш кафето и гледаш, почваш да гадаеш или картите и демона пристиги, почваш да познаваш. Тая жена от Варна ли беше, където много познаваше, е започнал от гледане на кафе. И накрая Сатана и се явява и казва, ако не ми служиш, ще убия мъжа ти. И мъжа и загива. Мъжа и загива. Яви ми се да те видя кой си, предсказвател и дух. И се явява една редица от мъже. От много красиви до много грозни. И я пита, в кой образ искаш да ти се явя? Той е артист, ще ти се яви, който иска образ. И така ще молим и Господ да освободи окото му. Много питайте, той е човек, ако наистина е вярвал на тая хитрост, на този предсказвателен дух, защото Бог казва, предсказвачите са гнусни пред лицето ми. Когато някой предсказва по някакъв начин, той е гнусен пред лицето на Бога. Молитва за Красимир Коев с диагноза множествена склероза, дермофалимиозит. И му предстои операция за туморно образование. Благодарим. Красимир Коев, ще се молим за него. Да се помолим за Павлина, ниско кръвно. Павлина, аз бех закъсал с ниско кръвно, аз ми казах тук 95 на 50 на 45. И почнах да хапвам по-малко паржоли и кръвното се надигна, сега пък е високо. Но ми трябва да прекаляваме и с храната. Трябва да се съобразяваме какво да ядем. Особено такива като мене, да, 88 година карам, не може. Моята лекарка ми каза, трябва да забравиш свинското месо, да го забравиш, че съществува, ако искаш да си здрав. Добре, ама аз не го забравям. Купа си малко свинско, нарежа го на тънки филийки,
повара го да стане крехко и си го хапа. О, кръвното, айде, отиде на 180. Но трябва да го забравя. Брати и сестри, да се помолим за Флорина с булимия. Краси от Добрич пред развод и за Коста и семейството му. Краси от Добрич има един Димитър от Добрич, се молиме. Сестра Петка от Добрич, не знам те дали се познават. Ще се молиме и за тях. Божия план за България и Израел. Амин. Мария, пълно и царение и укрепване във вярата. Дин, Юлиан, Елена, Мартин, Илко, Лиляна, Игор, семейства, Митеви, Спасови, Попови, за Ана и Александър, за нов дом, успех в работата и на изпитите. Стоянка, перде на окото за изцеление. Добре е Стоянка, ако е възможно да дойде, защото сме свидетели на няколко сестри, които Господ ги изцери и премаха на пердетата. Може би аз съм имал перде, защото преди 30 години, когато трябваше да си взема очила за шофирането, отидах там на лекарките, вика, не мога да ти дам. Очила, ти имаш перде. Абе, какво перде, бе? Жена. Не, трябва да се оперираш. Това беше преди 30 години. И сега, когато отидах пак за медицинско, не ми каза за никакво перде. Каза ми медицинското, завериха ми книжката. На моята възраст я заверяват на една година, искат 85 години, всяка година да си правиш медицинско. Господ, да ги смогне тия. Да ги смогне Господ тия грабители. Абе, да ги смогне, да вижте, а пък какво са направили. Имах 50 лева глоба при Негушево, съм минал с 70 км, а то е 60. А там е право. 75 съм минал и те са ме снимали. А там, в ляво, като отивам, по пътя за Златица Пирдоп. А там в ляво има знак, пише 60, обаче е в шумата и никой не го вижда. 60. Е верно там, има отклонение и трябва да се намали. Та ходих там по 7 районно, платих си 50 лева и те тия катъчни, ей, ти си първият, който идваш да платиш тук, бе. Никой не идва сам да си плати. Трябва да го търсим. Ема, викам, трябва да си завера книжката за това. А, така ли? Добре. Завериха ми книжката. То 31 година. 2031. Нещо са объркали, мисля, че съм на 18 години. Подкрепете ме в молитва да спре миризмата в апартамента и да не ми създават сериозни проблеми, където живеят. Над мене, брат Дергин. Молим ми се, брат Дергине, той си отишъл. Да. Молим ми се, брат Дергине. Но не можем да заповядаме. Напоследък има нещо по-различно от водата в чешмата, смята, че има миризма и нещо. Абе, знаеш ли какво? Моите съседи също ми казаха, че в има миризма в водата. Моите кумши. И аз му казах да попитам другите. Другите, отдолу в Штранга, да види какво той ви казва. Не вярвам сигурно един човек. Той се е фиксирал, че негов съсед му е проблем. Да, обаче след това ги питаха, бе, мирише ли пак в
в това в чешмите. Вика, нема ми, изчезна. Изчезна ми това. Периодично. А тая вода минава през пречиствателна станция и може нещо да се допусна. Да. Ами ще се молим, ама... Да се хлор. Какво да правим ние? Антонио също каза, брат Петър не може да се спи. Пускат часова музика, нощора, ломбуркат. Какво да правим с тия хлор? Ами въпрос на възпитание, има закон. След 10 часа да се спре шума. Да се спре шума след 10. Да се помолим за Никола за съвършено освобождение. Благодаря, брат Никола е малко по-добре, нали? Да. Да се помолим за сестра Славка. Има деменция. За изцелението й, ами деменция е заболяване на мозъка и знаем, че сестра Здравка имаше един брат, който при катастрофа го удари кола и му резаха от мозъка мозъчни клетки и лекарите казаха, че ще има аномалии или движението, или говора, или зрението. Никакви проблеми не имаше, оздравя. Оздравя! Да се помолим за Станислав. Решил е да прави операция на гръбначния стълб. Моля ти се, Станиславе, не го прави. Брат Павел направи операция. Брат Павел, кажи им. По-зле стана. Лекарите си правят операция и казват, че се оправиш, ти направим операция, ето оправили се. Ама дали е необходимо изобщо, си питам задачата. Опасно е. То зависи на какъв лекар ще попаднеш, ако някой тест иска да взима... Разбира се, лекарите не ги отпърляме, не ни приемайте, че сме врагове на медицината, толкова работят хората, грижат се. За болните, кажи брат Христо, чети, чети. Там вложи в Добрич Димитър и майка му. Имаш ли го? Не, имам сестра Петка само. Само Петка. Чети. Димитър пак от Добрич ли? А? Димитър от Добрич. От Добрич. Добре. Сестра Елена, която тук седваше, е направила операция на ръката, сполучлива е. Затова я няма. Какво е, защо тя след като операцията е направила, тогава ми каза, трябваше ли кажа, да се молим, но се молихме с нея. Господа й помогне да се възстрои, да идва пак на черква. Сестра Павлина и друга сестра София са тия три възрастни, които не винаги могат да идват. Господа им помогне за здрави сили, защита и спасение на домовете. За брат Веско, за баща му, за него и за майка му, баща му, той нарече за деменция. Вися, за простатата? И простатата, да. Ама, Панчо, колко пъти го казва пост и молитва? Пост. Ама, че той или я не знам, той е на възраст. Той не е само за простата, а и за това, забравянето, за деменцията. Деменция. За всичко, бе, за всичко помага. Оказва се, сега сестра Хилда е много доволна, благодари на Бога и на теб, благодари за това, което сте направили. Обаче сега пък майка ѝ вика, седахме да четеме, пише ми тук, да четеме притчи, майка ми е забравила азбуката и майка ѝ не знам колко, тя е над 80 години 90. И тя също е деменция. Пише ми, предложете и майка ми за молитва. Да си спомни азбуката. Ама тя да й чете, тъщеря да й чете, бе. Тя да й чете, тя да слуша. Тя ще й чете, обаче се изведнъж, тя не е знала, че майка ѝ не може да чете. Еми то, колега път, един не чува, друг не вижда на 90 години, нещо се случва. Тя иска да я представяме и на майки, осе брати. Показа я там и тя ме поздрави, една симпатична женица. Продължаваме за брат Петър Чакъров година. Молихме се за Израел, молихме се за тех, за Йосиф, за... майка му, сестра му, целият му род, дом и усещах помазание и присъствие. Обича ги Господ. Значи аз ви казвам,
Извинявам се, че като бех в Израел, брат Христо Петров търси някаква улица и обикаляме и питат. А в Яфо, или Яфа, тук е Яфа, известно там Яфо викат, по улиците е пълно с българска реч и с руска реч. И е пълно с български евреи и руски евреи. И питаме ги, някой каза ми, вие какви сте? И те викат, ние сме български евреи. Ние сме български евреи. Вие какви сте руски евреи? Търсят улица Яфо. Не Яфо, а Фикус. Нема такава улица. Взимам аз писмото и гледам две жени в една градинка, си говорят една срещу друга, едно куче до тях и викам, извинявайте, случайно да говорите български език. Да, говориме. Абе, търсиме цял ден една улица и не мога да я намериме тук. Улица Фикус. Вика, кой номер търсите на улица Фикус? Абе, мисля, че е 19-ти. А кой търсите там? Ами, търсиме семейство Михелин ли беше, забравих. Мисля, че е Михелин. Антония Михелин. И тя вика, еми, аз съм Антония Михелин. Виждате ли, Господ, как ги нарежда нещата? Тръгвай с нас. Дадохме, елате, ще ни бъдете на гости. Влизаме, запознахме се с мъжа. И той ме пита. Ние сме български евреи. Ти в България познаваш и някой еврей. А викам, познавам един еврей. Беше... аз бех плановик на механичния цех, а началник на механичния цех беше Сами Леви. И той си изсмя. Викам, що си смееш? Говорят истина. Ама Сами Леви ми е първи брат в четбе. Сами Леви ми е първи брат в четбе. Вижте къде ни праща Господ, когато той ръководи нещата. Викам, той каза, аз се казвам Мони, Симеон. Моли, искаш ли да се помолим за тебе в името на Исус? А, не може, вика, как? Ние сме евреи. Ние се молиме на един Бог, а вие, християните, се молите на три богове. Бог Отец, Бог Син, Бог Святия Дух. Добре, де, ние ще се молиме на твоя Бог, на Бог Отец. Ама за да отидеме при Него, трябва да... Аз да отида при Бог Отец, при Твоя Бог, нали? Трябва да му кажа, че идва в името на Исус. Ама ви сега, аз не мога да коленича пред друг Бог, освен пред Бог Отец. Добре, коленичи пред Бог Отец, коленичи, аз се моля за те. Той коленичи, аз се моля. И брати и сестри, като почнах да се моля за този човек, не мога да се спра. Не може да си представите колко ги обича Господ. Не може да си представите какво помазание. Не мога да се спра да се моля. И се моля, и се моля, се моля за него, за жена му, за дъщерите, за внуци, за зетове и така нататък. Свършихме молитвата и аз му казвам, моли, когато никой не те вижда, за да не те убият с камъни, че се молиш на Исус Христос. И закъсаш некъде. И нема изход. Помоли се тайно в сърцето си. Кажи, Господи Исусе, помогни ми. И той се усмихне и вика, вече го направи. Бех в пустинята. Цял закъсах. Колата ми спре. Няма вода. Умирам. И се помоли, викам, Исусе, ако наистина си ти си Божия син, ако ти си Месията, моля ти се, умирам от жажда, прати ми вода. И таман свършвам в сърцето си молитвата
и иди на раби ме тупа по работу. И аз се стреснах се и той вик, не бой се, аз съм християнин. Носят и малко вода. Носят и малко вода. Ми викам, мето Господ ти се открива. Но както и да е, аз се прибрах, а когато почнах да им говоря пък за изцелението на Иван Добрев, той казва, ама без да казвам името, той казва, абе този човек да не се казва Иван Добрев. И викам, да, Иван Добрев. Ма аз съм свидетел, вика, за неговото изцеление. Той имаше инфаркт, пробив от към гърба, лекарите отказаха Пирогов да го оперират, умираше. Помолихме се и тук искам да чуят тия, които бръстолеят, нали, срещу Иван Зарев, наистина може да бил предател, всека може да бил. Иван Зарев помаза една дреха, пастир Иван Зарев помаза една дреха. Ние с моята война отидахме при него. И се молихме заедно с него и той я помаза. Война ми занесе тая дреха Пирогов. Даде я на дъщеря си Лидия. Лидия сложи дрехата под гърба на Иван. И сутринта Иван стана здрав. И серен. Амин. Е, верно. Иван Зарев ще си отговаря. Но аз съм свидетел на това и серен. Свидетел съм на още едно и серен. Моята племеничка Румяна се разболя от рак на гениталите. Имаше голяма бучка на дясната гърда. Професор Киров взема биопсия и каза, това е карцином. Трябва да ви оперираме и да ви лекуваме с химиотерапия и лъчетерапия. Румяна се отказа от лечението и от операцията. И отидахме с сестра ми на Бачо Киро при Иван Зарев. Църквата се моли. Иван Зарев помаза тази дреха в името на Отца, Сина и Святия Дух за изцелението на Румяна. Сестра ми занесе дрехата, Румяна я сложи на гърдата си. И след няколко дни се сутринта извикала, майко! И сестра ми каза, подкосиха ми се краката. Какво ли става? Тичам! Какво роми? Буцата я няма. Слава на Бога! Румяна замина за Йоар. И там живя 36 години. Изцелена от рак на гениталите и тая буца изчезна. И сега Иван Зарев е помазан. Е да, ама той е бил агент, не знам. Бил какъв ще да е бил. Моля ви се, не се хващайте, това е план на антихриста. Първо завербува някои християни, завербува ги там тия, как се казва то, главния вербовчик, дето монахината му казала, че той, дето е вербувал шпионите в държавна сигурност, Бог му осигурил небесното царство и ще бъде в небето. Първо ги завербуват. Те им служат, плашат ги. Аз не знам. Но на Виктор Вирчев сина му изчезна. Помните ли? Да. Помните ли? Да. Сина му изчезна. И те може да са му казали, искаш ли сина ти да е жив? Подписвай тук, че ни служиш. Иначе ще го намериш умрел. И той човек е подписал. То не е моя работа. На друг, по друг начин. Сега същите тия, дето са ги вербували, те ги разкриват и викат, ето ги бе, изяжте ги бе, изяжте се едни и други бе. И затова, Зарев, Вирчев, кой ще да е? Знам. Майор Николов и каза, че му е писнало, писнало му е да чете доноси против мене. И те носят и пишат. На всички, които са писали доноси против мене, от сърце им прощава и искам и Господ да им прости. Братя мои, които сте ме предавали, Бог да ви благослови. Това е. Трябва да знаете, че това е номер на лукавия, на духа. Изяжте се едни други. Изяжте се. Сега. Но пък не се доверявайте. Ако знаете за някой, че е такъв, не се доверявайте. Дали?
Господ ти открива, стой настрани. Този Касиян, онзи ден говори по скъпли веща телевизия. Изповядах се, вика, на очето. Имах един приятел, работеше в Академия на науките, академик, и разговарях с него, комунист, нали, академик. Отивам при него и очето ми разказва всичко, какво съм казал. И той ми разказва, академика, всичко, какво съм изповядал, вика на очето. Е, как да ми е вече довери? Ами, там до очето имало едно микрофонче и всичко се е записвало. Това е истината. И сега да ги мразиме свещениците, да мразиме пастирите. Ако ги мразиме, минаваме от другата страна. При ония, които вършат зло. Продължавай, брат Христо. Когато говореше за пастир Иван Зарев, да? Припомни ми се един стих, мисля, че е в Римляни някъде записано. Даровете и призванието Господни са неотменими. Може би е малко по-подробно. Смисъла е ваш. В Кюстендил се страфи Данка да продължаваме. Брат Здравко я представя. Той вече е по-добре. За сестра Христина, майката на брат Георги Цеков, да се молиме. Имаш ли информация? Как ще нямам? Много е зле. Болен ли си бил или болен си гледал? Брат Георги я носи на ръце. Господа му помага. Извинявай, че те прекъсвам. Сега си сещам, обади се сестра Виолета от Кюстендил. Нейната дъщеря е парализирана и много настоявала. Вира се, много тежко състояние. Ако може, аз да отида да се видиме. Не знам какво искаше да ми каже. Моля ми се също и за Фиданка. Да се молим и за Фиданка. Нещо е пропаднала, съгрешила е. Тя казва, че е закъсала. Търсиме вечерно време. Не мога да отговарям вечерно време. След 10 часа ми извънат по телефона. И трябва да ви кажа, че нека ме чуят тия сестри. Обаждам се по телефона и си мисля, за да е 11 часа, значи има нещо, има проблем. Обажда се по телефона и мълчи. Не Фиданка, други сестри. Викам, кажи бе, сестор, какъв е проблем? Кажи какъв е проблем? Еми да се молиш за мен. Е добре, сега през нощта ли ще ми се обажда 11 часа? Бъде ми се през деня. Еми, какво да прави? Добре, какво да се моля? За какво да се моля? Еми, общо, въобще се моли за мен. Въобще се моли. А други явно искат да си говорим. Ема не мога да си говорим по цели нощ. И сега тя ме слуша, Фиданка, нека ме чуе. Не може да си говорим, Фиданке, всеки човек може да падне. Може да си паднала. Ставай! Ставай! Отърси се и продължавай. Изповядаш си греха и продължавай. Лесно ти е на тебе да го кажеш. Лесно ми е на мене да го кажа. Аз ти го казвам, трябва да станеш. Ставай и продължавай. Ама един алкохолик ще каже, лесно ти е, брат Петър, защото ти не пиеш. Ама ако си алкохолик, ще те питам дали. Може да станеш. Ама въпреки това, ако искаш да живееш, ако искаш да не отидеш в пада, ще направиш усилия и Бог ще ти помогне и ще те дигне. Давай натам. Сестра Петко, добре, че пак повтарям с този Димитър. Имаш ли някаква информация за Петко и за... Не, от Англия? За Петко, добре, че този Димитър, който се записал. Димитър, майка му и... Здраве, сила, защита и спасение на домове. Да. За брата Александър Горна Раковица, за здраве и защита на дома. Свещеник Димитри от щатите е по-добре, пуснал в интернет една снимка как коси тревата пред църквата. Вика, благодаря Богу, че ми даде сили да коса тревата. А, коси тревата. Но пак за защита на служението. Добре. Сестра Иванка, брат Ради ми писа, иска да дойдат в България, да се моли
да нямат пречки и да сестрата, майка му, сестра Иванка, да може да издържи пътя. Този мъж, Алеш от Португал, е по-добре. Сестра Галя Шевченко, миналата седмица пишеше, че има пак някакви нападения, сенки, и аз си дадох един съвет, викам, как казах, медиен пост, никаква телевизия, никакъв интернет, само с изключение на спешни разговори с майка, баща, брата, сестри. И така казва, ще те послушам, сега ще трябва да питам какъв е резултатът за една седмица. Свещеника така, брат Петко, нямам никакви информация, до оставяме го заедно с целия му дом, защото това ми е тежко. За брат Мирослав не знам и него, го оставяме в Божията. Имаш ли някаква информация за Миро? Нещо допълнително не. Не, не, това си, ходи си. Тоест, може би ще склонен на още някакви процедури, които там се върват по схема. Сестра Елена от Пловдив, така че е малко по-добре, но продължаваме да се молим. И пак сестра Хилда, нейната майка, за тази деменция. Деменция, милост Господи. Да благодарим на Бога за неговата милост към всички нас. Молим и продължаваме да се молим да няма война, земетръси, бедствия в България по милост, защото иначе трябва да ни изтреби и да ни пръсне полицията от цялата земя. Молим също така и за земното, за подходящи природно-климатични условия, да има хляб, зеленчуци, плодове за сиромаси, тогава ще има и за нас. Господ да подари покаяние на народа ни, защото тия 70% българи пътуват към ада, а пък той иска да се спаси всички човеки. Той ги обича и иска да си спасат. Като Моисей, когато Господ каже, отстрани се, че числа 14 глава, дръпни се, сега ще ги изтреба всичките, а от теб ще дадат номер. И Моисей каза, Господи, египтяни ще казват, изведи ги по сили да ги изтреби, молиме те, милост. И Господ, добре, ще живеят, ама ще си отговаря там, всеки си отговаря. 40 дена, 40 години, по ден за... Докато всички измрът, ако искат да мрът, а техните деца ще ви ведат вътре. И така, заставаме пробва на греха и молим за милост към българския народ, за покаяние, за услужение духа на Антихриста и за защита на беззащитните, които силните и нечестиви човеци, които им дал тази власт да ни мъчат, си мислят, че могат правят какво си искат с нас. Първото му тея 2.1.5, ако се молиме, както трябва за управниците, да имат страх Господен и милост към сиромасите, ще имаме тих и спокоен живот. Таня, Здравко Божурище. А, сестра Здравко Божурище, ти е споменала. Ти я беше записала, нали? Да. Добре, няма да споменам. Господа помогли, тя също има здравословно. Сега ли я, когато има Господна, аз ще те да изписък, които около 300 души и много хора и се обаждат и казват, мен ме няма в този списък, не чух името си. Не знам дали си спомняте, но Панчо си спомня. Аз ви казах всеки да си направи един такъв списък. И да се моли, като се моли за 300 души, твоето име е вече в небето. Няма нужда да бъдеш в моя списък. Ти, ние трябва да бъдем и молители. И да се молим и за тия хора. Да се молим и за нашите роднини, нашите близки, най-близките в този списък и се молете за тях. Бог да ни благослови и да ни опази. Да свидетелствам за това, което ти казах. Аз споменах преди 2 седмици, моят кръвен брат почина, Бог да го прости. Обаче чудно ми беше, че при погледане си така имах мир. Гледам там, тя снахата е така духовно силна. Син, значи пламеник, пламеница, имахме и се чуди, викам, Господи, какво става? И сънувах тази седмица, брат ми седи в някаква стая, снахата до него, и чувам глас от него или от снахата ли. Той е възкръсна. Той е възкръсна. И тя се усмихва се, а па той така седи, малко, ама не ми ще говори, викам, и аз любопитен, ама как стана? И това повече нищо не разбрах какво ми отговориха, но го видях жив на сън. И вярвам, че... Повярвай, че ще си спасиш ти. И... Думът ти. И думът. Вярвайте. Ако ние искрено вярваме, и домовете ни, и родините ни ще се спасат. Как не знам. Но нещо по въпроса за
управниците и за това време. На нова година сънувах сън. Помните ли къв сън сънувах? Там за баницата, 10 лева. Баницата. Отивам да си взема хляб. На фурната и казаха, хляба свърши. Там вика има баници. Отивам и казвам, една баничка, една кифла и една поничка. И подавам 10 лева. А той каза, малко са, още. Извадих и сложих по 50 стотинки, 2 лева, 1 лев. И той вика, още. Това беше на нова година. Сега, ние се молиме, обаче Бог знае какво ще се случи. Той знае, че нещата върват натам. Защото около нова година, мисля, че Елия ми се обади, вика, какво ще каже за новото правителство, какво да кажа Жан Виденов номер 2. Това отговорих, ето го, то върви натам. Жан Виденов номер 2. А защо е така? Защото хората не разсъждават. Тех не ги интересуват. Те гласуват за хора, които обещават. Дали съм ви казал? Мен ми предложиха да стана кмет на Долно Камарци. Да се ева като независим, ще ми подкрепи партията. Така. И питам един полковник там, какво трябва да правя? Абе, Петър, как ме питаш какво трябва да правиш? Това, което правят всички политици. Аз не знам. Абе, как не знаеш, бе? Абе, обещаваш, бе? Абе, обещаваш, бе, момче? Ще те направи мед. Ще си взимаш пенсията, ще взимаш 1000 и няколко лева заплата, ще си въртиш синджирчето и ще обикараш и село. Викам, аз ще обещавам. И като дойде Чичо ми и каже, Петре, ти обеща това и това. А защо не го изпълни? Аз тогава какво да правя? Полковника се смее и вика, ама не се ли сещаш, бе? Пак ще обещаш. Какво, бе? Абе, Иване, какво, бе? Абе, пак обещаваш, бе, моето момче, бе. Абе, пак обещаваш. Чиче, абе сега нема пари. Ама ще го оправим, бе. Като дадат пари, ще оправим, бе. Дали? И улиците, и осветлението, всичко ще оправим. Обещаваш, майката му е да обещаваш. И затова ви казвам, дай Боже да не стане чак до там. Една поничка, една кифла и една баничка. 10 лева, още 12 лева, 15. Значи по 5 лева ще стане една баничка. Вие, ако не беше свързано, поне сега роптаят политиците. Защо свързахте лева с еврото? Ако не беше свързан с еврото, сега ще да стане 1 долар 1000 лева. Понеже е свързан, не може. И тия, дето правят далаверите, им пречи точно това, че е свързан с еврото. Едно сравнение с баницата, понеже по някакъв да. Такава на килограм, която се продава, вече е двойно. Значи, 2 години по-назад беше около 9 лева килограм. Кое е това? Баница такава на килограм. 9 лева? Да, беше. Беше 9. А сега ли? Беше 17. 17. Една кофичка кисло мляко пише 4 лева, намалена на 2 лева. Има намалени. Промоция. Има промоция. Сега да благодарим на Бога, че не сме жадни и гладни. Не бойте се, Господ ще ни нахрани. Неговата заповед е, търсете Божието царство и Неговата правда. Не мислете какво ще ядете и какво ще облечете. Не мислете, Бог ще промисли. Но по това време, по времето на... Защо съм го запомнил? Защото дойде едно момиче, срещна ме в... беше психично болно. Забравих как се казваше в младост. Изплака пред мен и каза, брат Петре, нямам хляб. Дай ми пари да си купа един хляб. Защо съм запомнил това? Бог е допуснал. И аз бръкнах и казвам, сестро, имам само 500 лева, а един хляб струва 700 лева. Ето ти 500 лева.
иди се и помоли продавачката да ти отреже половин хляб. Или си вземи нещо да хапнеш за 500 лева. На тая нощ, същата нощ, наркомани я убиха. Убиха я. И беше пръскана на стената с кръв. И ме извикаха в затвора. Знаеш ли нещо? Не, по този случай знам. И съм го запомнил. Поиска ми 700 лева да си купа един хляб. Аз имах само 500 лева. Имах 500 лева, разбирате ли? А заплатата ми, като погледнах в тая трудовата книжка, по това време била 24 000 лева. Близо за по един хляб на ден. Да. Нали? Да. 3 по 7, колко са? 21. И за кислото млеко е имало. По един хляб. Осигурили съм един хляб. Това е било. До там ще стигнем. Нема. Вижте ги какво правят народа. Само се карат. Всичко е наред. Всичко ще оправят. Брат, кога? В Германия няма олио и брашно кораб. В Германия няма брашно и олио кораб. Няма? Брашно, брашно и олио. Ми няма да има. Няма. Ама, защо е така? Защото в моето село преди 9 септември е имало 2400 крави. Само крави. В едно село? В едно село. 2400 крави. Имало е около 200 биволици. Имало е коне. Да не говорим колко овци е имало. А сега в долу Камарци има две крави. От 2000 на 2. А в Стъргел сега има крави, но те не са за такова. Те са огояване за месо. И ги поставили са ги по полето и така пасат. Бог да ги благослови и тия хора да се молим за този Марин и съпругата му Силвия, че са се хванали двама души да отглеждат животни. Да, да има. Господи, да се произвежда. Да се, Бог да им дава здраве на такива хора. Е, сега аз не мога ни да на тия години има да ора ни да копам. Но мога, градината си я копам. Само, че прекалявам. И като прекала, фъркне кръвното и викам откъде, защо. Защо? Защото трябва да почием, защото аз и мисля, че съм на 30 години. Вчера едни камъни, толкова големи, викам, а, ще ги преместа тия камъни. Дигнах камъка, дигнах го, носи кръста, а, фърлих камък. Но викам, аз не съм на 18 години. Трябва да се сещам, че вече да си налагам парцалите. Добре, други нужди. Кажи, Панчо. Да се молиме за милостта на Бога за войната по пътищата. Това е едната война, която не се сещаме. Тя не е спирала. А тя е много важна. Голяма. Да се молим. Войната по пътища, кой пътува, той знае. За младежите и учениците да се молим сега. Започват пак такива абитуренски. За абитурентите. Балове, да. 300 обвинели катастрофи миналата година станали с тези абитуренци. Не слушат, качат се отгоре, не искат да слушат. Аз знам, хората не са добре. Гонат ги бесове. Да, много. Пътувам за долу Камарци. Наредил съм си, винаги си карам в средното платно и не мърдам ни наляво, не. Изпреварвам се, ако некои едвам, нали, трябва да го изпревара. И пак съм в средно платно. Върви някой сред мене и ми свири. И аз съм средното платно. Свири. Изпреварваме, другото е свободно. Другото му е свободно. Изпреварваме и климва, ако не бех климнал, щеше да ви отнесе огледалото и фарвате. И се чудат защо. Защо? И си отговарям. Тия хора са обладани. Те търсят
начин да се изяват. Гледам отзад на огледалото един моторист. Прави така по шосето. Нема никой зад мен. Така, тук, така, така. Изпреварваме и пред мене и намаля. Какво, е, какво има в този моторист? Демон. Затова прав е, брат Патриков, прав е. Тия хора нещо става в тях. Минавай си, пътя е свободен, отивай, заминавай. Аз си отварям сестра. Йоанна вика, аз спазвайте дистанция. И вика, тя вика, аз спазвам, а никой не ми дава да я спазвам. Така и аз. Спазвам, примерно дистанция от тук до там. Е такова, разстояние винаги да има пред мен. Та и да изскочи някой, да има време да натисна. Щом видят, че има пред мен свободно, един от тук, а други от тук иска да влезе. Да минат пред мен. Е какво като си пред мен и какво ще стане? Какво ще стане? Обаче реших за себе си. Пътувам между 12 и 2 часа на обед. Защото всички обядват и пътищата са свободни. Последвайте примера ми, ако можете, пътувайте по това време. А през другото, молете се, Господи, опази ме от пътно-транспорт и происшествия. Некоя руса, казвай се. Аз по този начин се движа в града с колелото. От 12.30 до 2 часа няма много народ. Искам да кажа, в Германия има едно семейство мюсюлманско, което е приело Господа за свой спасител, обаче дъщеря им, не знам каква е точно причината, дъщеря им се обади, чак иска да се самоубива. И те вече се чудят какво ще да правят. Защо? Еми, не знам какво е, що с какво се занимават. Не ми е обяснила точно. А тя повярва, разбира. Кое? Момичето? Дъщеря ми е вярваща. Тази, която иска да се самоубива. Не знае. Те да знам, повярвала е, че колко е повярвала. И другото, което е, в последно, не в последно, доста последно време, много силно действа този дух на Езавел. Значи забелязвам възрастта от нашите деца, на нашите поколения децата и по, може би, по-млади. Значи мъжете са подвластни на жените. Наблюдавам и усещам как просто значи като чули е страх да останат сами и отстъпват. И Езавелският дух се е качил и е хванал и ги води за носа да се молим. Бог да не Бог, ами ние всъщност имаме власт на Сухи да чупаме този Изавелски дух. Еми и отстъпление. Да, и тези взаимоотношенията между деца и родители и родители деца има, особено на разведените, има дух на отхвърляне върху децата. Чувства се едно, дух на малоценност ги държи, отхвърляне. Има едно напрежение, което се вижда. Не знам как да се молим и какво. И всеки да се моли също за това. Ще се молиме за младежите, обаче и мъжете да не дезертират от службата, която им е дадена. Искам да кажа на ония жени, които искат да командват мъжете си. Те карват семействата си под проклятие, защото свалят Исус Христос от главите на мъжете си и те им се качват на главите. Глава на мъжа е Исус, а не жена. Глава на мъжа е Исус. И всяка жена, която иска да се качи на главата на мъжа си, сваля Исус от главата на мъжа си и в това семейство няма мир. И няма благословение. И няма да има. Защото мъжа е свещеника в... Свещеника в семейството е мъжа, не жената. Макар че чувам пастири, масово пастирки говорят, няма в Новия Завет, няма мъж, няма жена, няма мъжки пол, няма женски пол. Има мъжки пол, има женски пол, има детски пол и така нататък. И оттам са проблемите на много хора. Не сваляйте Христос от главите на мъжете си, защото го изпъждате от домовете си.
изпъждате го от домовете си и не може да има благословени. А това е работа на духа на Изавел. Духа на Изавел е също в църквата. Той се старае и съпротивлява на всяка истина, да, която е изговорена от Божието Слово. Той дух не е съгласен. Той се противи на истината, казана в Словото Божие. Той не годува този дух. Той иска духа на този свят, нали, да се наложи. Нали? И затова бъдете твърди, казва Исус. С твърдостта си ще придобиете душите. И сестра Руса е права, те почват още от децата. Децата, сега аз чета някаква сводка там в младежки, в студентски дом, стават много сбивания. Студентски град. Студентски град. И комисар Недялков пише: за очудване е, че сбиванията в студентски град станаха повече между момичета и между жени, отколкото между мъже. Да. Повече са. Жени и момичета се бият повече от момчетата. Какво става? Какво става с тия момичета? Чували ли сте тая дума свят? Нали? Аз съм я чувал. От баща ми казва: няма ли страх, извинявай. Момиче, в което нема свян, стой на страна от него. Когато бех момче, нали? Момиче, което те гледа директно в очите и ти се перчи, по-ме гледаш. Стой на страна от него. Стой на страна, по-ме гледаш. Защо е така? Защото нема вероучение, бе, брати и сестри. Няма вероучение в училищата. Нема да бъде така. Ако имаше вероучение, ето аз не си спомням. Учил съм 14 години средно образование. Средно образование, техникум, 14 години. Аз не съм чул да две момичета да се сбият. Да се сбият в класа, в който ние сме се били, аз съм се бил. Били са и мен. Обаче момичета нямаше такова нещо. Момичета да си бият. Но това е положението сега. И сега, Светия Синод на Българската православна църква на конференцията училище или религия казват в техния доклад, че нямало учебници по вероучение. Това какво е? Какво е това? Учебник по вероучение за учители. Теби, его бе, братя, его бе, господа, препечатвате го. Евангелието на Царството Божие. Ето го, той е учебник, го напечатвате и има учебници. Ама този учебник го има и в Народната библиотека, нали го има? Абе има и други учебници. За всеки клас. Всичките учебници, които учил баща ми, дядо ми, закон Божий ги има там. Ще ги напечатите. А нема, немало учебници, затова не може да има вероучение. Или пък казва, че не звучели достатъчно съвременно някои така. Съвремени, ще го съвремят. Но да се молим за българския патриарх, за който чух добри отзиви в левия крак си е щупил. Да, щупил си е левия крак, опериране, по-добре, но чух добри отзиви в град Русе и Русенска епархия. На много места е работил да се въведе вероучение. Много. Да, кажи. По този повод, аз съм го споменал, мисля, но пак да го кажа. Той отговаряше във времето, в което първите години тук на освобождаване и, да, и опит народа да заживее по-свободно, той беше определен от Светия Синод да е наблюдаващ на тия процеси и когато се правеше съвет за християнско образование.
и да се разпространява литература. И учебници, старите да се препечатват и други възможности. Той присъстваше и благославяше тия дейности. И благодарим на Господ за това. За мен е човек, който наистина искрено го е... Искрено е работил за вероучението. И трябва за такъв човек да се молим. И папата го боли крак. Но, тук трябва да ви кажа, че нашите управници знаеха, че папата го боли крак. И когато той дойде тук пред президентството, го държаха прав повече от половин час. Го държаха там и свиреха химна на Ватикана. И той стоя на един крак, обръща се, стоя и аз усетих, че го правят умишлено тия нашите управници. И той след това се обърна към тях, и каза: покайте се, докато не сте се събудили в ада. Това им каза и си тръгна. Той разбра, че умишлено го държат. Те знаят, че го боли крака. Що го държите половин час да му свирите? И мислят, че ще си отмъстят. Но попадна ми някое изказване на Йоан Павел II. Знаете ли какво пише Йоан Павел II? За братския Съветски съюз. Това е истински. Йоан Павел II писал го е пред когато е бил жив. Първата жертва на Съветския съюз ще бъде Украина. Йоан Павел II преди 20 години. А след това ще последват Балтийските републики и, ако е възможно, ще посегнат и на Полша. Да. А той е поляк. Преди толкова години и за това са пратили Акджа да го простреля. И Йоан Павел II казва, че му прощава. Той му прощава, защото Акджа е само едно оръжие, а той е бил мишенът. Но, не знам, дано не му се изпълни пророчето. Те искат телесно да увредят всеки, който не ги слуша. Така важно е духовно да удържим. А Господ да ги разуми, защото лошо е сега. Може някои да се радват за тия руснаците, дето са загинали в тая река, ама те имат майки, те имат бащи, те имат деца. Корабът е бомбардиран. Абе не само корабът, това въпрос е, аз се казаха, че към 800 души са се издавили и са убити в северна Украина. А тук нашите коментатори казват, украинците са надули цифрата 800. Може 50-60 да са загинали. Тъй така да е малко. Може 50-60. Мирната Украина, мирната Русия. Мирна Молдова. Пълно е в Молдова, в Бесарабия, българи, бесарабски българи. Да се молим вече. Да. Разбира се, че може. Колко часа е? 5 часа и половина. 6 без 15. Кажи. Сега, ако ще ми казваш имена на хора, които не ги познаваш и не знаеш дали са вярващи или не са невярващи, не ни занимавай. Моля. Вярващи. Кажи какъв е човекът и какво е болен. Не е за болен, а за отношения в семейството, проблемите в семейството. Какво освобождение? В семейството проблеми. Семейни проблеми. Освобождаване от семейни проблеми. Да, взаимоотношения. Това е за Мария. Мария? Друга Мария. Не е тая Мария, друга. Да. Тая е цирико. Тая здрава ли е сега? Добре, дали няма проблем? Мисля, че няма. За друга жена, сестра наша, която се е разболяла нещо, ходи по изследвания и е много разстроена.
да се молим. Добре. Казва, че предстои операция. И за мен е една хрема. Сега съжалявам, че... Хрема? Хрема, но от януари месец не може да... Ами, пазете се, сега времето е променливо. 30 градуса и после 3 градуса. Това не е било. 30 градуса, аз съм на село и като излеза нощно време, като кажа така, пара, стот, добре. Да остава това, за да се молите на него. Добре, но, окей, запиши си тия хора на един списък и се моли ти и Господ ще чуе твоите молитви. Не се съмнявай. Господи, слава да бъде на името ти. Амин. Ти знаеш всичко. Чуваш всичко. Да, Господи. И ние те молиме, Господи, първо за мир в България. Амин. Да, Господи. За мир в град София. Амин. Да не се избият нашите софиянци. Тук едни са привърженици на Русия, другите на Украина и се карат и се бият. Молиме те, Господи, тия, които обичат руснаците, да обикнат и украинците. Тия, които обичат украинците, направи така да обикнат и руснаците. Защото това са два братски народа. Наистина, Сатана се е промъкнал между управниците и ги кара ни други да се трепат и да се избиват. А ти не благоволяваш в това. Ние знаеме от Словото Божие, че ти благоволяваш в мира. Да, ти не си казал блаженни военолюбците. Ти казваш блаженни миротворците. Амин. Защото те ще се наречат синове Божии. Военолюбците ще се наречат синове на лукавия. И затова ние те молиме, опази християните в България от желанието да видят война в България. Опази християните. Господи, молим и ти за мир в Израел. Ти знаеш, че и там има много врагове. Врагове, които посягат и убиват невинни хора. Моля ти да опазиш израелтяните. Молим и ти да изцелиш Йосиф. Да го изцелиш. Да изцелиш ръката му, да изцелиш крака му, да изцелиш окото му, да изцелиш майка му от тая деменция. И да се прославиш в Израел. Слава да бъде на името ти. И отново те молиме за мир в Израел, за мир в Йерусалим, за мир в Яфо, за мир в Тел Авив, за мир в Москва, за мир в Русия, за мир в Украина, за мир, не мога да го кажа, нема да има мир, за мир в Украина, а за мир в столицата на Украина. А за столицата на Русия? А за столицата на Русия. Не може нещо, Господ е сърдит и на руснаци, и на украинци. Не може, Святия Дух ми затваря устата и не мога да продължа. Не мога да кажа, не мога да кажа, Господ, да ги смъмри тия войнолюбци, да пран, да седнат като братя, да се разберат, това искаме, па ние това искаме, па седнете, па се разберете. Не се избивайте едни и други. Ето, загиват руснаци, загиват деца, намаляват тия. 350 деца били избити. Не са 350, 200 са. Е, добре да и 200 да са. Господи, смили се на тия убийци, срещни ги, изобличи ги, да не избиват деца, да не избиват старци, жени. Моля те, Господи, ето, вързаш ми езика, не мога да изговоря Киев, та не знам и Киев, коя е столицата на Украина. Но ти каза, няма да има Кир, няма да има мир в Москва, няма да има мир в Киев, няма да има. Защо, Господи? Защо, Господи, моля ти се, изобличи ги, изобличи ги да се помират. Загиват невинни хора. Молиме те, както каза и брат Христос, за мир в Чикаго.
Молим те за мир в Испания, молим те за мир в Гърция, молим те за мир в Германия и навсякъде, където има наши сънародници, но не само наши сънародници. Молим те за мир във всяка страна, където има наши брати и сестри християни. И особено те молим и за християните в Северна Корея и Китай, където ги преследват. И в Намибия, където ги избиват. И в други страни на Африка, където ги преследват. Молим те, двойна, тройна, стократна благодат им дай. Слава да бъде на името ти. Сега издигам тези бележки. Ти ги знаеш, Господи, отговори според волята ти. Молим те и тези, които брат Христо прочете. Прегледай ги. Слагаме ги пред теб на Твоя небесен престол. Отче, свати и правени, Творец и Господар на Вселената. И заповядай на Твоите ангели бързо да пристигнат и да отидат и да изпълнат нуждите на Божия народ. Нашето събрание е събрание за нуждите на Божия народ. И ние те молим за нашите нужди и нуждите на нашите роднини, родственици, братя, сестри, бащи, майки, сестри, деца, внуци, Господи, кой от каквато нужда има, моля те, благослови ги и помилвай ги. Смили се на тях. И сега, Святи Душе, слезни върху това събрание. Ела върху това събрание. И действай със силата огъня и присъствието си. Молим и ти, изцерявай, премахвай главоволия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай бели дрове. Изцерявай черни дрове. Изцерявай шлачки. Изцерявай, Господи, от хепатит. Изцерявай от диабет. Тази сестра, която е болна от диабет. Ако има други болни от диабет, изцерявай простати. Бащата на брат Веско. Изцерявай генитали, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай сухожилия, изцерявай мускули, изцерявай кожни заболявания, стопявай и унищожавай туморни образования. Слава да бъде на името ти! Халилуя! Халилуя! Слава да бъде на името ти! Господи, помилвай ни! Благослови! И освети домовете ни. Амин. И очисти домовете ни. Амин. Ето, ние дойдохме да сключим мир с Тебе, Господи. И сключваме мирен договор с Небесното Царство. Амин. И ни помогни да очистим себе си от всякакво зло. Амин. От всяка привърженост към злото. Амин. Да бъдем свободни. Амин. И да наследим Небесното Царство. Амин. Благослови това събрание. Благослови подобни събрания, където се проповядва пълното и чисто Христово Евангелие. Молим и те, помилвай българския патриарх и цели крака му, Господи. Помилвай и папа Франциски и цели неговия крак. Те са братя, Господи, единия лидер на православна църква, другия на католическата. Но те пред теб са братя, помогни им като брати един за друг да се помолят. Амин. Един за друг да се помолят. Амин. И ти ще ги цариш, понеже си казал, молете се един за друг, за да оздравеете. Амин. Слава да бъде на името ти. Молим и те, Господи, сега чуй нашата немощна молитва. Една сестра миналата събота, не казвай вече тая немощна молитва. Казвам, молитвата е немощна, но Господ е силен. С която ще ти се помолим, Отче Святи и Праведни, както Твой единороден Син ни е научил, и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвеждай в изкушение,
но и спаси нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина у светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството ми ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се прокланяме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, представям тези дрехи, за да ги осветиш, защото вярвам на Твоите думи, Исусе. Всичко, което се намира в Божия дом, се освещава от този, който го обитава. Амин. И ти обитаваш този Божи дом. И ти обитаваш този Божи дом, Душе Свети. И те моля, освети тези дрехи. Освети тези предмети. И когато бъдат поставени на телата на болните, подготви болните да ги приемат с вяра. Амин. И когато бъдат поставени върху телата им, в името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядваме всички болестни, зли, нечисти духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е правил място за вас. Не се връщайте, не обреждайте други души. В името на Исус. Амин. Може да седнете, ако има някакво проблем, да се може за нас да ни изцелява при всяка дума и да се върна благодат. Господ ни изцелява. Поред това откровение на брати. Казай, Патро. За починалото момче аз казах в началото, но ще повторя. Видението е един малък пътнически самолет, стои на летище. Не му работят двигателите, може би ще излети, не знам. Когато се молихме за мира на различни държави, пак ми се припомнят тези думи, че Израел е тежък камък и който се опита да го повдигне, ще се изкиляви. За убийците, които властват в Украина и избиват, и тяхната кръв ще бъде пролята. Също по този повод портите адови няма да надделеят над църквата. Видях няколко разрушени църкви в Украина, даваха ги. Няма как да са манипулирани, да е манипулирана картината. Просто са сринати църквите. Не жалат нищо. Казаха, не запомних цифрите, но хиляди болници, училища, детски градини са сринати, са борени, а вече има групи доброволци, които възстановяват разрушенията. Бог да ги благослови. Амин. Така.
за бележките. Един бял гълъб се разхожда. Надяваме се да излети и да отиде към небето. За болните от тумори. Значи една стрела разкъса един тумор. Доста голям. Но стрелата го разкъса. За папата и патриарха. Значи държат се за ръце, така, двамата са се хванали, единият в лявата, другата в дясно, другия в дясната ръка и стоят заедно в светли дрехи. Дай Боже да се помолят един за друг. Амин. Един с друг с светли дрехи, с хванати, да. С хванати. Един с друг и с бели дрехи. Дай Боже. Той папата по принцип с светли дрехи. Да. Патриарха е по-различен. За дрехите, значи видях да излита голям вертолет от типа на Ми-17. Така че явно молитвата е чута и дай Боже да бъде изпълнена според вярата. И въобще, аз и друг път съм го казвал, според вярата ви ще бъде изцерена болестта ви. Колкото пъти съм повярвал, толкова пъти съм бил изцерен. Понякога съм имал съмнения, но благодаря на Бога пред вас стоя. Само благодарение на Него. Бог да ви благослови. Има ли някакво откровение? Няма. Тогава да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Във всички градове и села на България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.